Та-да! Това е, нямаме бюджет за стартова музичка. Здравейте, вие сте с четвъртия брой на PokerCast. Ние се намираме в Румъния. Да. За Smart Poker Tour Букурещ. По-точно в Букурещ сме, не само Румъния, но и Букурещ. Букурещ, да. Столицата. Да, столицата на Румъния. И тук от 2 дена играем покер. И решихме да запишем и четвъртия брой на PokerCast. Като Four Horsemen. Да. Симон ми каза, че трябва да се представяме всеки път. Да. Защото да ни знаете. Такъв фидбек получих, Да. че хората може и да не ни знаят Да. и да не са гледали нито една серия и така. Аз съм Димитър Костов, ника ми в покера е Олимпик или Ди Олимпик. Това е. Не е малко. Аз съм Симеон Тодоров, известен съм като Астрала, защото така ми викат. Защото така си го решил. Да. Да, четвърта серия на PokerCast, започваме. За тези, които са гледали предните серии, както знаете, преди това бяхме в Слънчака, на Слънчев бряг, в Platinum Casino. Този път за разнообразие решихме да снимаме от апартамента, където сме отседнали. Да, защото имахме фидбек за звука на предното предаване, че тази музичка, към която ние вече сме доста обригнали и не ни прави впечатление, се е отразила явно на хората, които са гледали. Този път сме на тихичко, на спокойничко, не сме ограничени във времето. Точно. И това е всичко от нас. Няма да ни казват, имате тук 15 минути. Да, и да ни правят почва турнира. Да кажем, че предния брой получихме леко отзиви, че е бил един такъв леко по-тъжен брой. Което... Не за всички участници. Не за всички. Може би за мен. Споделих някои неща, нали, за така лошия ми период в живота. Даже и аз получих отзиви, че съм се изкарал по-зле, отколкото всъщност съм. Нали. Да, и аз получих такива отзиви. Да, знам. Но ето, както говорихме в края на предното предаване, ако нали Митака е в Букурещ, значи нещата вървят добре. Нещата са по-добре. Фирмата все още е богата. Фирмата все още е богата. Горе-долу. Да. Почва да изтъняват светките. Да. Но със сигурност съм по-добре. Не пия. Играя си играта. Така, почнах отново фитнес. Тренирам си и се опитвам буквално да се боря всеки ден в покера, в живота, навсякъде. Защото това е правилната нагласа. Както съм казвал и в първия брой, някой път съм имал едни такива заблуждения в мозъка, че едва ли не играя понякога по-добре като пият. Това не е вярно. Някога верно играеш по-добре. Аз играя окей, но със сигурност е по-добре, когато играеш без да си пил. Както сега играх, после ще разкажа за... Так, ти си по-добър от 90%. После ще разкажа как стартира фестивала в Румъния, но със сигурност нещата така са по-добре и не пийте. Това е моя съвет. Тренирайте и си калявайте психиката. Така ли направи? Направих някои задания, в сряда, за който не е ходил, заведение Воденицата в Драгалевци, топ. И в петък също излъзах с колегите и после на годишната на Шугър. Доволен съм като цяло, пийнах доста, хапнах доста. Ходих 3 пъти на фитнес миналата седмица. Това е супер. Да, супер е. Особено вторник, като отидеш за долна част и в четвъртък, като не можеш да ходиш. Има го. Но да, има го. Аз също. За който ходи на фитнес, знае. Аз където нали, не бях спрял така фитнес за 1-2 месеца и сега като почнах пак в началото, човек, нали, отвиква се, нали, на пътеката е такъв, задъхвам се. На пътеката, планка, бързо заминават тези, набиранията, бързо приключват. Това е, просто живота е борба и воля, това съм го осъзнал, така че и това, нали, и ние ако искаме да сме покер играчи и вие ако искате да сте покер играчи, трябва борба. Всеки ден, всяка ръка, дисциплина и това е. То преди, нали, имаше едно такова да си направиш едно табло и да си поставиш целите, какви сте да си го гледаш. В случая, нали, сега не да си правиш табло, ама може би е хубаво, ако искаш да си покер играч, да си поставиш някакви цели, да си ги запишеш някъде и от време на време да си ги припомняш или като преди турнир, примерно да си спомняш. Примерно, не искам да правя големи грешки, искам да си отделям достатъчно време да си помисля над ръцете,
искам да съдя другите играчи, някакви такива неща, нали? Да си ги припомняш, нали, каква ти е генералната идея, защото тя, нали, идеята на всички е искам да спечеля много пари, ама това не е реалистична цел. Трябва да мислите за нещата, които вие може да направите, а не които ще се случват. Значи, в момента на мен, лично на гласата ми, буквално се опитвам да съм максимално концентриран всяка ръка. Буквално. Опитвам се, нали, да играя оптимално за себе си. Аз някой път играя супер бързо. Значи, аз това го практикувам. Нали? Когато нямам никакво решение, съм инстафолт. Сега не ми трябва да танквам всяка ръка. Но, когато имам някакво решение, все пак гледам така, все пак да си обмисля малко нещата, за да взема решението. Нали? Не е много, но в рамките на нормалното. Аз и преди съм ти го казал, като съм играл с тебе на една маса, ми правеше впечатление в началото особено. Да. Ти имаше, сега малко си го променил това, но имаше по едно време един маниер, първо, че играеш бързо, но след това като ще правиш нещо, заставаш и рейс. Ама аз може да нямам нищо в този период. Да, знам, но имам предвид, че го правиш така с привличащо вниманието движение и с силно гласово обявяване на рейс. Това е до някъде, защото съм егоманяк. И ние не сме ли всички такива? Да. Така че признавам се, да. Да, и аз имам проблеми с егото, признавам се, трябва да работя над това. Опитвам се да работя. Мисля, че някои неща съм успял да ги променя. Мога да ви дам един от най-добрите съвети, които получих тук последната половин година. И то е, че когато някой изкаже някакво мнение за вас, без значение какво е то, просто каже нещо за вас, ваш адрес. Така. Ако позволите и приемете това, което той казва, това е единствения начин то да ви повлияе. Тоест, ако аз примерно ти кажа, ми так много пиеш, ти ако наистина мислиш така и позволяваш да приемаш общо взето, че ми прав си, много пия. Това дори да не е така, то се превръща в твоя истина. Докато примерно ти кажа, ами так, вземи пи една бира, ти нищо не си пил. Точно на това би трябвало да ти е реакцията. Ти се разсмиваш, защото знаеш, че това не е вярно и ти става смешно. И точно по този начин функционират коментарите на останалите хора за вас. Тоест, кой какво мисли за вас, си е неговото мнение. Това е личното му мнение за това доколко ви познава, какво мнение си е изградил за вас и това е просто, което той знае за вас, той така си мисли. Вие нито сте длъжни да му обяснявате дали това е така, нито сте длъжни да го оборвате, да му казвате, бе ти лут ли си, аз ще правя каквото си искам или нещо е такова. Това си е неговото мнение. То не би трябвало да ви влияе. Вие най-добре си знаете какво сте, кой сте, за какво се борите и въобще как ги виждате нещата. Да, аз казах между другото егоманяк, но... Това помага и на егото, нали? Но в покера, просто е така свързвам темичката, се сетих за нещо. Има много хора, не знам дали си забелязал в покера, които поради егото си много им е трудно да фолдват. Да. И аз просто това примерно... По-добрите играчи много ги експлойтват. Аз може да имам его като егоманяк, но нямам его да фолдвам. Нали, нямам проблеми да фолдваш. Абсолютно. Даже някакъв път... И аз нямам проблеми. Аз през повечето време фолдвам. Защото обикновено, даже някакъв път на малък голям блайнд, нали, дето защитаваш, нали, много голям процент, и човек, ако нямаш, нали, нищо, някаква игра за някаква ръка за защита, фолдваш си. Малко зависи от противника ти. Разбира се, но просто... Има хора, които са по-пасивни и не правят нищо, така че там няма смисъл да им се предаваш, дори да нямаш нищо. Хем е хубаво да имаш самочувствие в покера, но не трябва да е някакво прекалено, че да не можеш да си фолднеш някаква ръка, където знаеш, че си бит, но поради егото си, примерно, плащаш. Това вече отиваме на аматьорско. Да. Ако правиш неща базирани не на логика и на математика и на чувство, дори ако искаш, всичко свързано с емоции, според мен на покер масата няма да е оптимално, няма да е правилно и по-скоро е по-добре да се избягва. Съгласен съм, да. Дори визуално да изглеждате развълнувани или да сте се развълнували наистина от нещо, решенията ви на покер масата е нужно да са базирани на математика, логика или на чувството ви за усета ви за рида и за ситуацията и за хората и за тези неща. Нали? Не е чувството ви бия само като е на флъш дроу, ще го платя, няма флъш дроу.
Между другото, ние тая тема имаме за обсъждане, тук не сме се записали, но може... Да. Има форш-дро, аз съм Бог. Да. Комплексна е игричката. Ние вече не знам за кой епизод го обясняваме. Че... То е малко странно, защото уж, нали, говориме така, че и някакви хора може и да се надъхат, нали, да почнат да играят покер или ако до сега се играе да почнат да играят малко по-сериозно. Но ние и на момента знаем колко е сложно. Да. Та е малко отчаиващо. Добре, ако искаш да кажем сега за Smart Poker Букурещ, да. Ти като представител на организаторите най-вече. Ами, аз лично мисля, това е безспорно най-големия фестивал, който сме имали. 500 000 евро гарантирани в наградни фондове. Както се вижда, започваме в смисъл с оверлей на няколко от турнирите. Но това е горе-долу нормално, нали, сумите не са големи, така че продължаваме напред. Но залата изглежда страхотно, хората, атмосферата е страхотна и общо взето аз очаквам главното събитие да се пръска по шеловете. Хайролъра най-вероятно ще има много хора. Да, и аз така не се за Хайролъра. И така, очаквам да е силен края на фестивала, което реално е важното нещо. Даша ти каза, изядахме леко дърво в началото, да случва се. Случва се сега, това са напълно нормални неща, както се вика, рисковете на професията, но чисто от глобална гледна точка, ако се погледне, няма нито място за притеснение, нито нещо подобно. Да, ако пак някой се чуят кой е Даша Насимов, това е Симеон Цонев, организатора на Smart Poker Tour. Фестивала. Топ професионалист, да. Общо ето според мен най-добрият българин, който ще се е занимавал с организация на подобен тип евенти. Това е the best. Аз да кажа, Оверлей е готин за нас като играчи, като мен, но... То в крайна сметка ние с Даша играем в турнирите и за нас е готин. Но ще ви кажа, че наистина, който не е дошъл, наистина изпуска, защото филда е добър. Сега преди малко Миро Рюзов отпадна, влезе в парите на Мистери Баунчето, отпада и вика: нивото е покъртително. Ама това е готино. Това е готино. Ако си добър играч, това е готино. Значи, казвам ви, има много слаби играчи. Значи, има си румънци, които са прота, но 70-80% от останалите играчи са слаби. Слаби, казвам ви, слаби. Пример... стил, най-доброто им възможно е ABC игра. Тоест да направят стандартното отиграване, това е най-доброто, с което те разполагат, но те не го правят през цялото време. Аз видях масово влизане на all-in с по 20-30 големи блайнда. С SOI 8. SOI 3 даже видях. Аз вчера видях ръце. Значи тези хора видят ли ASO? На Мистери Баунчето на 500 000 имаше ръка, в която утъга отваря на 2000. Един от средна позиция е Call 2000. Човека зад него от Hijack влиза all-in за 35 000. Да. Всички фолдват. 2000 кол. Човека ги прави 10 000. Фолдват са, рейзера кова 10 000. И този, който е платил там 2000, е all-in за 35 000. Този зад него, дед ги направил 10 000, е кол 35 000 с стак от 40 000. Първият се фолдва. И хората, аз направо ще ви кажа какво имаха, защото няма смисъл да играем на тази гесинг играта. Значи този човек, който първо е платил 2000 и след това на 10 000 и кола е all-in за 35 000, има по-пидама офсютът. А другият човек, който ги е направил 10 000 и след това плаща този кол и re-race all-in, има SOI 8 офсютът. И нищо не идва, пада там асо на флопа и нищо до края. И човека с SOI 8 се взема под за 60 000 на 500 000, което са 60 блинда и то 60 там 70 000 под. За това говоря. Да. От такава ситуация, която е най-меко казано под аматьорска. Тя е под средното ниво, т.е. върви към полуаматьорска, аматьорска ситуация, в която има подарък на чипове буквално. И двамата играчи играят субоптимално и просто буквално, този бутон какво прави? И заложих всичко. Този бутон какво прави? Кол, как платих с 8, печеля. Да. Скандални са. Но това е горе-долу според мен нормално, защото то е както големите мегаполиси.
където има голям мегаполис, има хора, които са много бедни, има хора, които са много богати. И на по-големите покер фестивали също е така. Има едно ниво отгоре, които са много добри играчи, и онлайн, и на живо, с гривни, доказани играчи. И всичко долу е отколо и въже, кой знае как се държат картите, откъде се гледат и има някакви пари в джоба, идва да играе, защото си мисли, че е на база на късмета, а не на уменията. И така. Ако искаш да кажем на кой как му върви фестивала, да кажем. Два турнира вече минаха. Всъщност единия може би в момента е финалната маса на Мистери Баунчето. Да, на финала на Мистери Баунчето. Аз стигнах на Opening евента нещо безславно. Аз се записах директно ден 2. Да, ти дойде ден 2. Седнах и в началото влязах един all-win. Фолднаха ми. То седнах с 100 000 чипа на 5-10 хиляди. Не, на предното ниво, на 2005 5000. Да, ти си седнал на 2005 седнах с 100 000. 20 блайнда в големи. Да, бутнах един all-win, ми се хвърлиха. След това загубих няколко ръце. И с 87 000 ръката, в която паднах, беше вече на... Човека беше отворил на 27, т.е. на 6-12 хиляди ще е това. Това е вече след като беше свършила късната регистрация. На 6-12 хиляди човека от УТГ отваря на 27 хиляди. И фолдва до мен, аз съм молен за 87 хиляди от бутона, мисля, че бях. Да. Или от бутона, или от кът-оф, мисля, че от бутона. Блайндовете фолднаха, човека ма снапкол на споп и дама кари, аз имах сой дама купи. Фолд е 279, търн вале и ривър 10. Ясно, кофти. И да, това беше на около 60 човека останали в турнира. Те 30 и няколко бяха в парите. Тая ръка беше... Ще да е хубаво да я взема, но... със сигурност. Нормални ръце. Да, човек имаше голям стак, човек човек имаше около 250 хиляди стак, 300 хиляди. Горе-долу нормално, шанс. Аз на Мистерито Баунти отпаднах вчера бързо, но защото преди това дипнах, нали... На този същия евент, на Opening евент. Да, на Opening евента, който беше 100 000 евро гарантирани, много добър турнир. С 300 вход. С 300 ход. 2 дена играх буквално най-добрата си игра, която мога да играя. Супер събран. Мислех си за всяка ръка. Мислех си само... Нали, защото някакъв път имам мисли за някакви странични неща. Този път бях абсолютно събран. Само на масата, само за ръцете. Гледах постоянно играчите какво правят. Всяка една ръка следях какво се случва на масата. Това ми беше нагласата. Браво. Бил си в зоната. Да, бях в зоната. Буквално бях в зоната 2 дена, нали, по 7-8 часа или колкото се пада. Играх наистина страхотно. Надиграх наистина голяма част от играчите. Нали, не се самозалъгвам. Знам си играта, аз на живо играя много по-добре, отколкото онлайн. Не, че онлайн играя зле, но просто на живо аз... Служат на това, че си спечелил някакво и онлайн. Да, печелил съм и онлайн, но просто си чувствам играта на живо много по-добре. Какво да ти кажа, човек? Просто имах ръце срещу това момче, което стана на второ място. Сещаш се един с очила, който е добър. Да. Но човек, аз бях на една маса с него, имах ръце, си го надигравах. Нали, човека е добър. И що лошо не мога да кажа. Той поиграва доста от турнирите, да. Той беше на UPF той идва в България. Да. И на UPF на златните също беше. Да. От стартов ден в София се беше класирал за ден 2. Да. Имах една ръка срещу него, където можех да го отстраня в ден 1 накрая. Но тя беше много откачена. Сега ще я кажа набързо. Аз имам 2 девятки и съм на бутона. Точно така. Той е на големия блайнд. Така. УТГ отваря. УТГ плюс 1 е кол. След това има още един кол от средна позиция. Аз съм с 2 девятки на бутона. И това беше към края на деня. 270 000 чипа имам. Какви бяха блайндовете накрая? 2-4. 2-4 може би, нещо такова. Да, защото първото ниво за следващия ден беше 2-5. Дали не бяха и още 1503? Може и така да беше. Мисля, че отварянето беше на 6500, доколкото помня. И има 2 кола. Да, 2 кола. След това аз с девятките реших този път да си играя само с... В смисъл, не този път, за мен тук аз си играя
Сега зависи ситуационно. Той има рейс от тъга и кол от тъга плюс едно. Да, аз съм на бутона и съм кол с 2 девятки. Не исках да правя 3-бет, просто защото си наблюдавах масата и знаех, че някой може да ми играе 4-бет или all-in. Сега не исках с тази ръка да си рискувам. Ти реално имаш 80-90 блинда стака. Да, не исках да си рискувам на края на деня стака, пък и ги знаех, че нали, има, понеже аз имах такъв имидж, че 3-бетвам от време на време и просто знаех, че тук някой може да ми играе 4-бет или all-in и не исках да играя с 2 девятки all-in. Както и да е. Този въпросният човек, който стана втора, пак как се казва? Мисля, че Ран Шахар, но сега извинявам се, ако нали, не гарантирам на 100%, че така се казва, но в този дух. Така, той от големия блайнд е дефенд, в смисъл доплаща. Да. Така, флопа пада. 5 човека виждате флоп. Да, осмица, двойка, двойка. Като има 2 пики. Аз в ръката си нямам девятка пика. Добре. Така, този въпросния нашия човек, нали, той играе първи, защото small blind беше фолднал. Да. Той лидва. Добре. Лидва, долу има около 30. Така. Лидва 4-5 нещо от рода на 12 000. Добре. Така. След него оригиналният Razer е фолд. Добре. Така. След него човека е директен all-in за 85-90 хиляди чипа. На флъшдро. Така. Сега, чакай се. Фолд до мен са нещата. Лошо. Така. Сега. Мен оригиналният ми план беше, че нашия човек на големия блайнд, като му видях какво направи, тези 12 000, аз буквално го сложих или на осмица, или на някакъв флъш дроу. Да. Сега, двойка, какво ще дефедне с двойка? Не знам, 2 и 3 суитет, нещо... При толкова хора може да се допълни доста неща. Да, има го. Асой 2. Има го, да, Асой 2, примерно, да, има го. Не е невъзможно, но моят рик беше, този човек има осмица или 2 пики. Двойка, да, и иска да види някакъв такъв по-ефтин търн. Така. Той драйвборд е някакви хора. Плана ми беше с девятките срещу нашия човек да го вкара all-in. Да. Той му оставаха зад него някакви 60 хиляди чипа. Обаче след това all-in от 90 хиляди чипа, аз помислих така и фолднах. Защото си казах, този човек с all-in може да е на някакви десятки. Сет осмици не знам дали би го изиграл така, по-скоро може би ще е само осмици няма смисъл, да, няма смисъл. Ако е някакъв флъш дроу, може да е поп и вале, дама и вале, вале и 10 някакви пики. Да. Има го така. И си казах, че аз даже и да вкарам all-in, в най-добрия случай може би ще съм 50 на 50, нещо такова. Ако е на флъш дроу, това да, сбиеш Асой 8. Да, общото на другите неща. Фолнах 2 девятки. Нашия човек доплати all-in. Нашия човек показа точно това, което смятах. Асой 8. Да. Нямаш си представя какво показа това с 90 хиляди ромайца. 2 попа. Не. Опитай се. Близко сме. Добре, ще кажа, няма да играем. 6 пики. Не. Попи вале, но не пики. Кари. Попи вале. Кароле двойката. Не, няма. What the fuck? Алтернативен. Така. Искам да ти кажа, че има такива ситуации, в които ако този човек с попи вале си ги фолдне, аз отстранявам нашия човек от турнира. И няма да стане втори. Сега, той на ден 2 може да си го презапише пак. Сега не знам точно как се развили нещата, но принципно... Той е от тези хора, дето чака да си го презапишат. Да, но искам да кажа, че в покера има и такива ситуации, дето ето едно нещо те спася и след това примерно печелиш турнира. Кой изе ръката? То с 108 си му издържа. Това с 108 си му издържа ръката. Ще ти би деветките. Не, нямаше долу, не падна... 108 е ръката, която биеш най-хубавото. Не падна осмица, не падна асак. Но пък човекът от тъга плюс едно, сега това е пак в сферата на магиите. Да. Просто... Това е такъв... Колко заложи? Я хапни това. Да. За това говорим. Някой път играта покер е буквално на една карта и една карта може да промени всичко. То дори не е нужда да е карта, така както го описваш. То някакво решение може да промени всичко. Решение на трети човек в ръката, който всъщност не трябваше да е в тази ръка. Някакво безумие, да. Тоест, той е префлоп окей. Но постфлоп той не трябва да е all-in този човек. Ама ако дойде по-хубаво, така.
както и да е това, майната му. Играх перфектно целият турнир, правих си на места за мен силни фолдове, където имах примерно топчев, но усещах, че съм бит. Сега, нали, няма как да знам на 100%, не ми е показал, имах два такива фолда, но така иначе се задържах турнира до топ 12, където стигнах до спот, който беше перфектен. Имам 670 или 80 хиляди чипа, нещо такова, на блайндове 25-50 хиляди, 50 хиляди е големия. Аз от бутона, до мен няма екшън, с два попа. На две шестици маси. Да, с два попа правя мини рейс 100 хиляди. Малкият блайнд е фолд, големия блайнд е all-in. Аз съм, разбира се, snap call. С два попа. Не помисля, че може да има. Не. Има хора, които ги мислят тези неща. Може би да. Да. И човекът ми показа слой 8, перфектно. Значи това ми е перфектният спот, отвоявам се и най-вероятно ще играя финална маса с 1 300-400 хиляди. Ти този човек го покриваш явно. Да, флопа е перфектен, търна е перфектен, нищо, нито за стрейт, нито за флеш. Чичо Бари обаче не можем да го преодолеем. Бари Гринщайн отново е тук. Или Тони Джи, както казал, Ace from Space, да. Асона Ривъра. И аз бях чао и бях потресен, псувах нормално, добре, казах си, добре, защо го играят този покер? Не помня ли 14-15 бирички? Не. Това е много добре. Опитвам се, нали, такива неща. Не, просто аз наистина играх перфектно, аз няма как да не съм доволен от играта си. Когато съм стигнал до спот, с който, нали, след някакви сравнително хиро фолдове, което е окей, те може да не са били супер тежки. Сега няма да обсъждам тези ситуации с фолдовете, но стигам до спот, с който аз ще играя финална маса и е перфектен. Да. Но просто ето, тук пак една карта, която идва, нали, асо, 3 аута му остават. Сега може някой да е държал асо, няма как да знам. Може да са били и два, няма значение, така иначе идва асото. Това е. И Митко си отива от дома. Все още е тук. Не башно, да. Не башно, от дома, образно казано. Сега може би ще трябва да обясниш какво е Hero Fault. Хората сигурно знаят за фолд, но Hero Fault. Hero Fault е когато имаш така добра ръка, сравнително добра, примерно топчифт на масата, но някой ти заложи някаква сума и ти решиш да фолднеш. Въпреки, че може и да биеш тази ръка, нали? Но ти решаваш, че си назад в ръката, въпреки всичко, въпреки, че имаш топчифт. Тоест, труден фолд, така ще го наречем, ако искаш ти го обясни. Не спазваш известната покер поговорка, че топчифт и кюфте не се хвърля. Да. Така че имах два такива, но аз си ги чувствах, че съм назад, въпреки, че имах топчифта. Да, кофтото е, че реално не разбираш дали... Кофтото е, че не разбираш, но какво може да направим? Освен ако не ти ги покажат. След това и да питаш човека срещу тебе какво имаше. Няма никакво значение какво ще ти каже. Може да те излъже, може да ти каже. Отговаря като тебе, че не си спомня какво беше. Аз отговарям или не си спомням, или казвам винаги имах. Нали, това няма смисъл, просто безсмислено е това. По принцип да знаеш, че не е хубаво да се лъже. Така ли? Така съм чувал. Едно от споразуменията е. Да. И така премина моят турнир. 12-то място, 1650 евро. Финалната маса беше много готина. Първо място 21 000 евро, второ 15, трето 10. Но те остават в мечтите на Митко. Няма ги за сега. Да, епични турнири се получават определено доста големи. Аз дори сега Mystery Bounty гледах. Нали, най-голямото Mystery Bounty беше 4000. Първо място турнира също беше 4000. От 114 човека за ден-2 бяхме останали 22. Аз бях предпоследен по чипове, т.е. 21 по чипове, отпаднах на 21 място. Не беше нещо интересно, те бяха 3 маси, ние на нашата маса бяхме 6, фолднаха до мен на бутона, аз бутнах all-in и малкият блайнд мисля, че ме изолира. Имаше асой 9 сютът, аз имах асой 4. Направи стрейт той на Ривър. Аз може да направи сплит, той с ней. Аз не се шегувам, Рада. Да, така че можеш да е сплит. Да, няма сплит. Изтегли си момчето баунти, лапна си ни 6 евро. Готино му е, не влезе в парите, той отпадна малко след мене, защото той беше такъв подобен на мен касяк. Но да, имаме двама българи на финална маса, желаем успех. Пацо и Трайко. Успехи на двамата.
Да, другите двама българи, които влязаха в парите, мисля, че бяха Миро Ризов и, който го споменах по-рано, и Дарк Мастера, и Ивайло Опалченски. Така, да, не е лошо представяне за момента за българската група. За нас двамата ти се справяш, нали, очевидно по-добре, ама от друга страна ти си по-добре играч, така че не, това няма как да знаем кой е по-добър тук. Да, ако гледаме Hand and Mob, аз там не знам докъде си с печалбите, ама предполагам, че като нищо може да си ма минал. Не мисля, че съм те минал. Не знам колко имаш. 40 и няколко хиляди. Аз имам 20 хиляди. Аз имам 20 или 20 и няколко. Смятай. Да. Така, но че... да, това са дребни неща. Да, така че нямам... Сега ще видим мейн евент. Да. Аз се чудя, ако направим хедзъп с тебе на някой турнир, ще пуснем ли камерата да нагласим и да извършваме? Или трябва, да. Ма хора ще си кажа, че е нагласираме човек. Как ще се кажа, че е нагласираме? Те турнири са, всички турнири са над 100 човека. Знам. И как ще ги оговорим? Ти един не можеш да оговориш за нещо, което стана с 100. Да. Момчета, моля ви, трябва с така да стигнем напред, да останем за хедзъп. Пуснете ни, какво толкова е? Ето, как да ни пуснат тя, това карта? То не е пусканка. Карта, да. Така, още малко за атмосферата. Чисто като организация аз мога да ги похваля. Румънците. Да, страхотни са. Са Алекс Крето и екипа му, невероятна зала, силен персонал. Всичко става много бързо. Да, няма абсолютно никакви скандали, всичко каквото има като ситуации се решава бързо и без някакви проблеми. Страхотна е. Общо залата е страхотна, много маси, нали, ТВ маса. Виждаш с такива, чак по колоните са сложили такива за реклами. 36 маси мисля, че са. Да, което много впечатляващо. Просто това си е наистина зала. Това си е покер клуб. Чиста за покер. Да, има там няколко машинки и една рулетка, но нали... Рулетка ли има? Има някаква електронна рулетка. Да. Добре. Не бях виждал. Да, но 95% това място е за покер. Да ни кажа 99%. Да. Там има няколко машинки, които са между другото, най-вероятно. Да, те са от тези най-рекламните, да са едни огромни. Да. Така че тук си е чисто зала за покер, което е готино. Страхотно, да. Следващия по-голям фестивал, тъй като сме още на темата за този клуб, мисля, че ще е пак към края на януари, от 22 до 28. Да, тук в този клуб. Аз даже не го знаех това. Аз видях реклама по-рано, в смисъл това още не е обявено за Smart Poker Tour. Предполагам, че от Адаша зависи, нали? Да. Но видях като дата, че от 22 до 28 пише, мисля, че 500 хиляди гарантирани, затова го казвам, нали, че не е някаква тайна, ами гледам, че се рекламира тук. Изглежда епично. И така, да, предстоят мейн евента, High Roller, Second Chance турнира също ще е голям. Да. И мисля, че има и Last Chance. Не, мисля, че е само Last Chance. Само Last Chance ли? Last Chance пак е някакви гарантирани. Така ли? Мисля, че да. Добре. 20 или 30 отново. Да, защото общо трябва да станат 500. Да, точно така. Програмата изглежда добре. Аз мисля да играя мейн ивента. И аз ще играя мейн ивента. Ако отпадна от мейн ивента, мисля да играя сателит за High Roller. Ще хора по тебе да видим. Да. Този път малко по-скромно го давам. Така са нещата. Трябва да се внимава. Да, трябва да се внимава. То все пак програмата до края на годината включва толкова много турнири. Друга седмица има фестивал в Монте, Autumn Poker Festival, нещо такова е името, който също изглежда много добре. Ние ще имаме от 28 ноември до 3 декември в Royal Palms. Да. Ще има Smart Poker Tour, който е 500 вход, 200 000 гарантирани. Ще имаме също така турнир в Монте. Пак Smart Poker до края на годината. Да. Мисля, че дори IPC също ще правят Израел Покер Тур в Монте. Бенелюкс фестивал в Монте. В Монте, да. Отделно имат на Palms, не вашия. Нали, точно така, да, те си имат и техен фестивал. Имат и техен, който е 400 000 гарантирани лева също. Да. Въобще човек направо за живия отделно покер. Има още два Аполония Сириса в покер, които са в Гевгелия. Та, наистина, от октомври до декември, мисля, че има 11 фестивала. Значи, нали, със сигурност можем да кажем, че живия покер в България, турнирния най-вече, се разви. И на Балканите, нали? Да.
То е ясно и кеша, но нали, аз като турнирен играч съм много доволен, че... Ето, тук виждаш и кеша. Да, всяка вечер има разбира се, но просто турнирен покер, знаеш, няколко години и така нямаше чак толкова в България. Пандемията все пак доста блокира много от нещата. Но със сигурност сега има оживяване на покер сцената. Да. Така че... Изглежда невероятно. Да. Така че... Първо според мен ще се развиват още по-глобални ще станат нещата. Да, човек само да има време и възможности да играе тия турнири. Да не го бият пред начало директ на всеки турнир, ще е супер. Да. Така че... И така за Румъния, какво да кажем друго? Аз се чувствам по-добре от предния път, нали, защото предния път все пак ми беше за първи път тук. Ти предния път мисля, че изпечели тук един турнир, а сега се чувстваш дори по-добре. Ами виж сега, човек, той има едно друго нещо. Освен всичко друго, освен покера, все пак в един момент има някакво покер общество. Нали? Така е. Запознаваш се с някакви хора, говорите по ресторанчета. Ами всичко, човек, говорите си постоянно. Друго е. Особено колкото то не е странно, ама като дойдеш в друга държава и с българи, така поддържате се по някакъв начин. Така е, да. Нали, някак си... Ето това си е част. Изживяването според мен сега. Ти би могъл да дойдеш и да не си говориш с никой. Да, ама това не е окей. Нали? В стил Стив Отлайер или някой такъв прота да сходиш и... Ма не бе, то ти идва вътре да кажеш на някой твой покер приятел, нали, айде успех, нали, виждам те, че си на финална маса или на топ 20-30, айде. И после ходи и гледа го това, брат, не знам откъде се гледат карта и прави финални маси всеки път, бяга от тук. Аз се кефя, значи искрено има хора, които наистина си ме кефят в покера, така вече имам приятели, нали, някакви... Не мога да кажа най-близки приятели, но така има едно общество, което за мен е окей. Еми да, в смисъл, ти имаш предвид хора, които вие се виждате по турнирите, нали? Точно така. Да, точно така. Еми, нормално, да. Да. В смисъл, ти колкото по-отворен станеш към света, толкова по-добре за теб. В смисъл, аз също някой като стигне напред се радвам, защото би ми било приятно, ако и аз като стигна напред хората да се радват. Еми в крайна сметка ти в тези моменти искаш да ги споделяш един вид, нали, с което е ясно, че това да спечелиш някакъв турнир, то главно си е за тебе. Но пък, да знам, по-хубаво е да се радваш на щастието на другите, за да могат те да се радват на твоето след това. А и в крайна сметка ние този покеркаст, ние го правим и за себе си, нали, защото ни е кеф да правим някакво такова предаване, но от друга страна е готино, примерно, нали, някакви хора идват, казват, ето хубаво е, че правите този подкаст, нали, нека има нещо за покера в България. Вярно, да. Благодарим между другото на всички, които така по масите ни викат, това е много готино, много яко, колко често ще го правите, колко такова, нали. Да. Виждаме, че има някакъв интерес и затова продължаваме да го правим. Да, така че това е окей. Което ми напомня, нали, също, ако може тук долу да субскрайбнете и да лайкнете, нали, ние от това, че пари няма да изкараме, ясно. Пари. Ние не изкарваме пари от този подкаст. Но реално погледнато пък и не губим. Ние най-вероятно не изкарваме пари, но пасивно, защото ние докато снимаме покеркаста по покер фестивалите, ни играем покер. Което с оглед на глобалната ни наша визия и представяне е плюс за нас. Да, точно така. Смятай докъде сме стигнали. Какво да правим? Така че наистина... Да се радваме на малките неща. И пращайте ни някакви коментари, защото за нас това е важно. Коментари, въпроси, каквото искате коментарите. Може да е лошо, разбирате ли? Може да кажете, това не ни харесва. Нали, каквото искате. Не е казано, че трябва да ни кажете, подкаста ви е готин. Естествено, без обратна връзка и без да си казваме истината и лошите неща, ние няма как да прогресираме. В смисъл, ние си говорим и ние същите пъти. И хората като ни казват, да бе, супер е, и ние продължаваме в същия дух. Някой да каже на момчета, моля ли така се обличате, моля така, вземете малко така, какво е такова тук, да я знам. Нещо, за да можем, нали, да прогресираме. Ние сме достатъчно умни, че да не ви обръщаме внимание на всички. Не се притеснявайте за това. Така че, общо взето, гледаме нещата да са позитивни. Нали? Да, имаш един преден брой, но в крайна сметка ние си говорим някакви по-лични неща от време на време. Нали? Гледаме да е разчупено. Нали? Има го в живота това. Така че, случва се. Ето сега този брой. Надяваме се така по-позитивна енергия да ви дадем. Позитивни. Не иронизирай, бе. Не те иронизирам. Радвам се, реално. Добре. Окей, тук ще подкараме по темичките, които сме си записали.
Да, може би сега като стана въпрос за коментарите, да обърнем внимание на момчето, което беше питал за стейкинга, така че му беше интересно. Той на мен ме е интересно. Да, ако искаш, аз ще почна, защото имам опит, нали, с тези неща. Не е някаква тайна. Аз преди съм бил част от стейкинг група. Първоначално, това е най-в началото, бях част от групата, част от хората, които е стейквал Сашо Кучето. Той тогава стейкваше немалко хора. Това беше съвсем в началото на покера. Плащаше ни да играеме. В казиното имаше два турнира в събота и неделя. В събота имаше 500 фризаут с 50% добавени, а в неделя имаше 200 репай с 50% добавени. На всеки от тези турнири първо място беше между 20 и 30 хиляди лева. И тъй като играха малко хора, защото мисля, че имаше 4 маси тогава общо в залата. Да. За сравнение, примерно както Митака ви каза, тук има 36 маси в момента. Играеха горе-долу и същи хора. Се представи. И Кучето беше взел, нали, така, умното решение да стейкне някой от по-младите момчета, които тогава играехме на 1-2 в казиното. Той беше много забавно, защото бяха пуснали 1-2 лимит да си играе кеш и следващото ниво беше 5-10. И играта беше под лимит също така. 1-2 под лимит и 5-10 под лимит. И Кучето, когато нямаше игра на 5-10, сядаше и на 1-2 да грайнди. Така. И оттам, нали, видя, че някои от момчетата, реално погледнато, не играеме зле. Да. И даде ни някакви такива начални насоки и ни пусна директно на дебелите турнири да играем. Тогава други турнири нямаше. Да. След време, като пуснаха и по-малки турнири, нали, и за тях участваше. Също Сашо на доста от турнирите ни е плащал изцяло входовете или част от входовете, за да играем по фестивали. Аз на някои от фестивалите съм ходил, където Кучето е, нали, спонсорирал цялото нещо. Там общо взето, нали, огромната разлика е, че тогава много хора не играеха покер. Мисъл, обществото беше сравнително малко. Да. И хората, които играеха, много от тях просто бяха богати хора. Не са професионални покер играчи, ами са хора, които са успешни в бизнеса. И просто си играят покер за удоволствие. Да. И съответно там, ако спонсорираш някой, който е адекватен на покер, ти е много изгодно, защото конкуренцията му просто е много слаба. Тоест изисква се просто нормален рън, за да изкарваш пари. След това, вече доста години по-нататък, това е преди, не се сещам, да кажем, 6-7 години, 7-8 години, не знам, 6-7 години, Стоян Бояджиев, Стоян Б в Poker Stars, имаше малка групичка в мое лице, Гълъб Бориков и Цецо Терзиев, Котвата, които играехме турнири в Poker Stars. Така. Графикът ни беше, играеш 2 турнира на ден, тези 2 турнира са Big 11 и Big 22. Това Стоян беше определил като двата най-добри турнири за грайнд, тъй като са с такъв вход, който, ако, нали, Big 11 е изключително голямо наказание според мен. В смисъл, това е турнир, в който ти можеш да играеш 15 часа и накрая да завършиш, да кажем, седми, да вземеш $500, нещо е такова. Нали, това с оглед на байна е доста, защото ти, нали, елементарната сметка показва, че ако играеш 2 турнира на ден за $33, това на месец са, нали, около $1000. Нали, ако спечелиш $500, са половината месец си избил. Big 22 като цяло си беше много добър турнир, защото първо място беше около $4000 или нещо е такова и той, нали, доста по-бързо върви от Big 11. По-малко хора играят. Грайндихме тези турнири. Аз се представях добре и на двата. На Big 11 мисля, че станах единия път трети или четвърти или нещо е такова за около $1000. На Big 22 мисля, че също съм ставал четвърти, но беше в неделя. Та беше за $3-4 и тогава вече дигнахме турнирите, които да играем, особено в неделя. Почнахме да играем този турнир с нокаутите с Полмаха, който е. Аз него съм го печелил в неделя, то беше за $10,000.
също така започнах да играя тайм турнири. Имаше едни таймки, които са бяха на 5, 10 или 15 минути. Те бяха също на оферта, бяхме ги включили, като записваш на някакво турнира и ако си бъснал бързо, докато чакаш следващите турнири да почнат, може да играеш таймки, нали, за да запълваш времето. И така известно време, докато вече не станах фул тайм да играя покер. Тогава общо графика ми беше, добавихме турнирите, които са сутрин, които са много офертни. Играят ги малко хора, турнирите общо, които почват между 9 и 12 часа на обяд. И играят са те, имаше една 109-ка прогресив нокаут, тогава прогресив нокаутите вече се бяха появили. Т.е. записваш турнирите от 9 до 12, доиграваш, които играеш в тях, после си почиваш и след това от 4 часа, мисля, че някъде почваше ход 33 или нещо такова и записваш до там Биг 11, Биг 109, ако си вървял добре, нали, през деня. И така, това беше графика. С този график, общо взето за 8 месеца, аз станах супер нова в PokerStars, само от турнири. И към края на годината, общо взето решихме да спрем, нали, с стейкинга, т.е. горе-долу почти една година съм бил в тази група. И това беше. Аз за този период, общо взето ми е периода, в който най-много съм дръпнал с покера. Аз постоянно съм научил страшно много неща за покер. Не само за покера, аз съм научил от него неща и за живота като цяло. Защото ти когато си в стейкинг група, ти общо взето си по цял ден с тези хора. Пишете си в Skype, чувате се за някакви, нали, като имате на брейковете, примерно, нещо такова, като имате нещо да обсъдите, обсъждат се неща, гледат се ръце. Примерно сутрин, ако станете по-рано и решите да не играете сутрешната сесия или примерно да кажем сте станали в 8, от 8 до 9 може да се чуете за един час да развивате по-интересни ръце от предния ден, гледат се ръце в Hold the Manager, за да може, нали, да се дискутират какви са сайзовете, какви са ситуациите. Къде грешиш. Нали, примерно едно от основните неща, които научих там, което аз не го правях, нали, естествено, според мен и много хора не го правят, е да си създадеш план за ръката префлоп. За да можеш, нали, да прецениш като сайзове, префлоп на флопа, на търна, на ривера, как да стане, нали, за да се развие цялата ръка. Това доста ми помогна, доста други неща. Аз тогава просто не можех да разбера спотовете, в които се блафира. Защото, нали, аз цяло играя доста по-тайт, доста по-АБЦ и не тейквам някакви спотове, където мисля, аз доста по-малко блафирам, което, нали, е лик в моята игра, защото аз би трябвало да, особено като изградя, нали, хубав имидж, да блафирам повече, защото очевидно, нали, хората мислят, че аз съм доста тайт и няма да блафирам. И съответно от Стоян за доста спотове се научих къде да блафирам, което за мен тогава изглеждаше невероятно. В смисъл, той ми вика, тук примерно е хубаво да блафираш, тук е хубаво да чек-рейзваш, тук е хубаво еди си какво правиш, защото другия човек, той няма какво да направи просто. Той сам изиграва ръката по този начин, ти дава спот, в който ти да го блафираш, той да се хвърли. Разбирам, И беше много интересно, наистина, страшно много неща съм научил от Стоян. И след това прекратихме с него, нали, стейка. Интересното беше, че аз в следващата половин година спечелих Биг 44, станах втори на Биг 22 и най-големият ми успех, един турнир се класирах от $22 сателит за 215-ка. Тая 215-ка беше 10 стак, хипертурбо short-handed, демек 6 max, 10 стак, хипертурбо турнир. Тъй като се класирах от сателит, влязах на последното ниво на късната регистрация. 10 стак означава, че имаш 10 начални стака. Може да сядаш с по един или да седнеш направо с всичките. Аз, тъй като ми беше отбелязана опцията на всички N стак турнири, да сядам направо с всичките чипове, си седнах, стигнах напред, направих финална маса, която е от 7 човека. То на хипертурбо турнир, на финална маса, средния стак беше 5 блинда. Направихме сделка. Аз по сделката, тъй като бях чип лидер, взех $25,000 и оставихме $10,000 за първия човек.
Докато напиша на Мария, че съм спечелил $25,000 и тя от другата стая да дойде до тук, докъдето аз играя, вече бях спечелил турнира. И общо взето спечелих $35,000. Смисъл, тя дойде и викам, то какво стана? И аз си викам, и то свърши турнира. И тя вика, какво е $25,000? Аз викам, и $35,000 явно вече. И така, това е до ден днешен си ми е най-големия успех, който съм имал както на живо, така и онлайн. Аз след това общо си извадих всички пари от PokerStars, спрях да играя там. И така, това са ми общо двата по-големи експириенса. Първо с кучето и след това с Стоян. От сегашна гледна точка за някакви турнири, за които не се чувствам уверен, предпочитам да продавам проценти. Хора като Стоян или примерно Адаша или някой такъв, то да знам. Аз имам някакси висок кредитен лимит, защото според мен един от основните проблеми е да си купиш процент от някой или да стейкваш някой е доверието. Това според мен е проблем номер 1. Тоест ти трябва човека, който стейкваш и човека, който стейква, трябва да си имат огромно доверие помежду си, защото за тези ситуации, нали, примерно, точно какво сте се разбрали. Да сте коректни, Да сте коректни, нали, но то в смисъл в началото е доста по-лесно да си коректен, но след това става по-сложно, нали, чисто вече се вижда кой какъв е ментално. Ти просто му даш на този човек едно към едно графика, кой че играеш турнирите. Да, и отчитането, нали, как става. И след това, нали, дискусиите как стават, защото сега, нали, да кажем ти ако си стейкъра, стейкваш някой да играе и, нали, ти горе-долу имаш, нали, някаква визия за играта му. И след това, нали, той бъства. Нали, това е повечето пъти каквото слуша, хората отпадат от турнирите. Това е най-честата ситуация. При което ти го питаш, примерно, как е бъснал и той ти разказва някаква страшна глупост. Някаква, примерно, изблафира някъде нещо, ситуация, в която въобще не трябва да се блафира. Или, примерно, той вика, ами аз го блафирам, пък той реално играе ръката като завалил. Или обратното. В смисъл, ти го виждаш, че той не е ориентиран за тези неща и ти решаваш, нали, все пак той ти е кон, нали, ти трябва не искаш да го оставяш, нали, да си живее в самозаблуда и си му казваш, това не е окей. Не се прави така, това по-добре да го направиш така. И точно там реално си проличават нещата, дали ти трябва да продължаваш с този човек или не. Да, защото той за стейкъра е важно. В смисъл, той има някакви вида стейкъри, нали? Но за тези, които са и като коучове, за тях е важно човека, на който те са дали пари да играе, той е ясно, че той си има някакъв уникален си негов стил. Защото той все пак е уникален някакъв човек, който има уникална визия на масата за другите играчи и ти не можеш, примерно, ако ти си тайт, да очакваш другия човек и той да е тайт, просто защото ти си тайт. Или, примерно, ако ти играеш агресивно и по-лус, не можеш да очакваш автоматично и другия човек да играе така. И примерно да му казваш, ама не дей да играеш така, рейзвай по-често, рейзвай така, защото тези неща както знаеш, разбираш и ги правиш или не. За мен знаеш, че аз съм по-агресив, нали, просто има разлика. Всеки си има някакъв стил, Но, нали, тези неща трябва да ги съзнаваш, пък докато ако си стейкнатия играч, ти трябва да си отворен към критика един вид. Защото, нали, ти е ясно, че като его мислиш, че играеш добре, нали, че не правиш грешки, но е хубаво, когато дискутирате с това. Не да се съгласяваш с всяко нещо, но поне да дискутираш, да обясниш, нали, да кажеш, ами аз сега направих това, защото това. И той ти казва, ама ти сега тук, примерно, не трябва да рейзваш. Помислял ли си, примерно, да чекваш или примерно да заложиш 25%, за да видиш, нали, за да си оставиш място, нали, или някакви такива неща. И ти просто трябва да си отворен за критична гледна точка. Нали, сега има и други стейкъри, които, примерно, сега има стейкъри, които те не разбират от покер. И просто са бизнесмени, да кажем. И те са играли с теб, или са си говорили с теб, или виждат как разсъждаваш за нещата, считат, че ти играеш окей, и че те просто искат да участват в екшена, в който ти участваш. Нали, има и такива хора. Въпросът е ти на какви ще попаднеш и с кой, нали, ще се разбереш. Но това ми е на мен експириенса. И вече, нали, има професионални хора, които, да кажем, бъба за груп, които те, нали, си имат на различни нива коучове, имат си то не шаблони, ами по-скоро
те се опитват да те научат как да мислиш за покера, за да да. можеш да станеш успешен в дългосрочен план. Да. Тоест, те не ти казват рейзвай Асой Поп или рейзвай 5,7 или фолдвай 9,3, ами те ти казват, нали, как да разсъждаваш за покера, за стаковете, за позициите, за GTO отиграванията, за когато имаш инфо за противника, когато нямаш инфо за противника, когато, нали, визуално си преценил някакви неща. То главно, общо, те те учат на практически как да ползваш покера. Да. Давам тях за пример, защото просто те са така по-голямата известна група, която и са много хора, нали, и са огромна групировка. И така. Аз сега ще кажа от моя гледна точка. Значи аз сега се замислям, нали, да се опитвам да си намеря някой да ме стейква или някаква група да вляза. Да. Обаче ви сега при мен какъв е проблема. Примерно, нали, ти ми даде някакъв линк към стейкинг група. Аз мисля, че за ББЗ точно така. Линк, защото там познавам. Обаче, доколкото разбирам, нали, там е само онлайн и става, примерно, аз сега ще кажа, имам сега английски, съм окей, но според мен не съм на това ниво да обсъждам с някакви примерно англичани, нали, чужденци, някакви неща за покера на английски. Не ми е супер комфортно. Нали, тук ето в Румъния се оправям така. А ти се преценяваш, че ти няма да ги разбереш тях или че те няма да разберат теб? Не мога да ти кажа, не се чувствам супер уверен на английски. Така да ти го Това кажа. за мен би трябвало да е по-малък проблем. Има и предвид, че те са от всякакви народности. Да. И деца викат и, примерно да кажем, за low stakes, примерно може да си дори при Зердев, който просто обяснява на български. Аз ти казвам какво си търся, сега това дали е възможно да си намеря, нямам никаква представа. Да. Аз си търся някой, защото нали, мен ме намаля банката, да ме стейква да играя на живо. Защото аз на живо играя доста добра игра. Това е в моите очи. Да. Сега... И трябва да намериш друг човек, който гледа с моите очи. Да, който гледа с моите очи. И така, общо взето, чувствам си играта много добре на живо. За мен съм по-добър от онлайн. Не, че онлайн нямам успехи, нали, имам кешвания над 10 000 долара няколко. Няма значение сега. Но просто ми е интересно точно как става това нещо, нали? Или просто случайно. Някой повярва в теб, виждате как играеш. Ами за онлайн със сигурност не става случайно, в смисъл доста по-малко вероятно е, ако си в такъв стейкинг стейбъл, нали? Ако той по същия начин, както един човек може да почне да те стейква да играеш на живо, той по същия начин може да почне да те стейква да играеш онлайн. Примерно, знае, че този 52 долара, 54 долара, дето е в GG с Progressive Bounce-то, от 7 часа мисля, че от 7,5 от колко е там. Примерно е най-хубавият турнир в това. Някой може да почне да стейква за този турнир. Или примерно да направи 2, 3, 5 турнира, които са хубави и да те стейква само за тях. Ти можеш да си играеш каквито искаш турнири, нали? Да. Но за тези 5, примерно да кажем, той те стейква и ти си на 30% да кажем. Но ги играеш всеки ден, нали? Или някакъв график там. Примерно играеш ги, да кажем, 20 дена в месеца, в които ти дни избереш. Да. Нещо подобно. И могат да са те, нали, всеки стейкинг също така, то вие в началото се разбирате и за какъв период, нали? Разбира се, защото това има логика. Да, основният проблем на стейкинга е вариацията. И примерно сега, ако да кажем аз стейквам теб, да кажем разбираме се за половин година, стейквамта за 5 турнира. Както ти дадах пример, 5 турнира в GG. Примерно играеш Global Millions Омахата, този Progressive Knockout и още някакви други два. И трябва да ги играеш 20 дена в месеца. Да. И нали, това са, да кажем, по 250 долара за тези 20 дена, 5000 долара на месец ти давам, трябва да играеш тези 5 турнира. Да. Ти ако искаш играеш и други турнири, тях си ги играеш сам. Но за тези 5 турнира аз съм да стейкнал, ти си на 30%, аз съм на 70%. Да. Примерно така. Процентите и всички тези неща са, чисто ги давам като за примера само. Нали? Не това е стандарта или нещо такова. При което ние се разбираме за 6 месеца. Но през тези 6 месеца, нали, ти имаш 10 почивни дни в месеца. Да. И в тези 10 дена, примерно се разбираме да се чуваме за по 1 час на ден. Да обсъждаме неща. Просто да видим ръцете, които ти си играл, защото там, нали, има опции да си отбелязваш ръце, които са били по-големите потове, потовете, в които ти си отпаднал, по-големите потове, които си спечелил, големите потове, които си загубил. Тези, нали, по-големите ръце. Сега някаква ръка, където си отворил и всички са фолд, няма какво да дискутираме, нали. Примерно да кажем всички са фолд до тебе на бутон, ти отваряш 9,3, те са фолдват. Нали, тези ръце няма какво да ги обсъждаме. Така е станало. Но нали, за големите ръце е интересно да се обсъдят. При което
като ги разглеждаме, нали, тези неща, да кажем, че аз те научавам на 10 на полезни неща, които ти не си ги знаел до този момент. Или примерно то, освен да учиш нови неща, другия огромен плюс на това да имаш коуч или стейкър или някакъв, от който въобще нещо да научиш нещо ново, е да изчистиш старите неща, които ти си запомнил грешно. Това според мен е дори по-печелившо от това да учиш нови неща. Защото ти ако имаш неща в играта, които ти си запомнил грешно, те си остават там за постоянно, защото ти не мислиш, че те са грешни. Ти си ги запомнил грешно и ги имплементираш ги грешно и се чудиш защо не става, защото ти играеш правилно, пък то реално не е правилно. Та така. И да кажем, аз ти изчистя 4 такива неща, които ти си запомнил грешно и те науча на 6 нови. Сега, след 6 месеца ти вече си доста по-добър играч, отколкото си бил преди тези 6 месеца. И съответно, за мен е много по-изгодно ние да си продължим сделката, защото аз вече съм стейкър на по-добър играч. Разбирам. И заради това трябва да се обсъди, нали, периода, как, нали, да се продължава. Примерно, да кажем, ние правим план за 6 месеца да стейквам и се разбираме. Ти за тия 6 месеца, да кажем, аз съм ти дал $30,000. Да кажем, ако ти изкараш, примерно, ако си $10,000 назад, т.е. си изкарал си 20, но ние сме вкарали 30, продължаваме на същите условия. Ако обаче, примерно, да кажем, че за тия 6 месеца изкараш $100,000, сме се разбрали да вдигнем процентите, примерно ти вече ставаш на 35%, аз съм на 65%. Ако си изкарал, нали, да кажем $500,000, ставаме 50 на 50, да кажем, пък аз да стейквам и всичко общо взето е разбирателство между... но трябва да се направи в началото хубав план, за да няма разочаровани. Защото, примерно сега аз съм ти дал за 6 месеца $30,000, ти си изкарал $5,000. Ние сме 25 назад. И, нали, от тези 25, цялата загуба е за мен. Абсолютно. И, нали, също трябва да се разберем и за маркъп, дали има и как, нали, функционира. Защото сега... Обясни какво е маркъп. Маркъп е следното нещо. В тази същата ситуация аз съм ти дал $30,000, ти играеш и, да кажем, си изкарал $5,000, $25,000 си назад. И сега тези $25,000 са маркъп. Тоест те седят и, да кажем, разбираме се да продължим за още 6 месеца, защото гледаме, нали, ръцете, дискутираме всичките неща и Митко играл си добре, ама както казваш, че майка му, нали, такова, не върви, и двамата сме на мнение, че просто не ти е вървяло, защото сега нека бъдем реалисти. 5 турнира на ден, за 20 дена в месеца, за 6 месеца, ти не си изиграл кой знае колко турнира. И е нормално вариативна гледна точка, нали, всичко може да стане. Ти може да спечелиш първите 5 турнира, дето изиграваш и да сме много напред. Но, нали, реално погледнато, по-вероятно е да не се случи това. И решаваме да продължиш за следващите 6 месеца. Само че на следващите 6 месеца, да кажем, ти си $25,000 напред. И тези $25,000 обаче трябва да изчистваме маркъпа. Първо изчистваме това, което е назад. И т.е. ти си 0 на 0. И след това вече се продължава. И сега има хора, които, нали, ментално, този период има малко кофти, защото сега той примерно играе покер, за да изкарва пари. Обаче ти реално в стейкинг групата и особено като има той все едно дължи някакви пари. То си е направо така. Той реално, ако спре да играе покер, нали, те няма да му ги вземат. Той не ги дължи както на бързи кредити. Не е дължение. Но ти докато играеш в този стейкинг груп и тези хора ти дават, нали, тези пари ти да участваш в тези турнири. Имаш някакъв ангажимент към тях. И сега различните хора реагират по различен начин, защото, нали, има и ситуация, в която ти първи 6 месеца 25 назад, вторите 6 месеца 30 назад. Не си кешнал нищо. И вече си 55 назад. И ти сега като направиш още 6 месеца на тази сделка, обаче ти си 55 назад, ти просто ти ментално вече не си толкова стабилен и всякак. Защото ти си викаш, аз сядам да играя някакъв турнир, то първо място 8,000, аз дължа 55. Къде му излиза сметката, какво да правя? Супер тъпо ми е. Ама то в един момент това може да е тъпо и за самия стейкър. Защото може да си каже, чакай сега, аз тук постоянно е назад този човек, аз да продължавам ли изобщо. Обаче колко е интересно, той тогава може да си каже, добре, сега се чудя да продължавам ли, ако продължа, нали, и той примерно спечели сумата, окей, ще ми върне това, което съм вложил. Обаче пък той, ако продължи да губя, аз ще губя още. И за това той стейкър общо дето си преценява дали това е изгодна сделка. Защото, нали, сега, ако ние, да кажем, видели сме някакви твои грешки, ти на следващия път, като правим анализ,
ти правиш същите грешки. Да. И сега няма да е приятно за мен да видя, че ние обсъждаме някакви неща, ти уж си ги разбрал, ама след това ти реално не си ги разбрал. И става, нали, има дискусии, неразбирателството започва. Защото той е като всеки друг договор. То заради това е хубаво в началото да се обсъдят всичките неща. Защото ние с теб, ако сключим някакъв договор, ако сме в добри отношения, той договора няма никакво значение. Да. Защото ние сме в добри отношения, всичко си върви по мет и масло, нямаме дискусии. Но като някакви неща не вървят, трябва да погледнем договора. Ние какво сме се разбрали, какво сме говорили. Ние не сме говорили, примерно, ти да правиш така, пък аз да правя така, пък аз да казвам това, пък аз да направя това, еди си какво. И за това са тези договори, за моментите, в които ние вече не сме в добри отношения. Разбирам. Да, или отношенията ни вървят към това да не са добри. Да. И така, но дискусия, адекватни хора, ти да намериш адекватни, силно, ментално подготвени хора, според мен е доста трудно. Аз лично, след толкова години прекарани, нали, в тази сфера? стейкинг групи, в тази сфера, лично аз предпочитам да не стейквам хора. Аз буквално предпочитам тебе, ако да стейква някой и да кажем, ти ми кажеш, Симон, нямам какво да ям и да пия, нямам как да се платя, то каза, нямам пари за това. Да, бе, ясно. Отколкото да стейквам хора и да си развалям отношенията с тях, защото аз имам една визия, ти имаш една визия, ние не сме някакви, защото с младежи, примерно, е много по-идейно. Те си живеят при мама и тати или си правят някакви неща, т.е. живота си им върви и те просто това го правят между другото. Докато сега с по-възрастни хора, те вече са по-изградени като характери, ти не можеш да му кажеш, сега, ти тези неща, ти въобще не си разбрал, тук това не се прави, тук сайза е такъв, тук това е, ти можеш да почнеш да се обиждаш, защото ние сме набори. Разбира се, аз не мога да ти казвам все едно, аз много ги разбирам нещата, пък ние имаме 20-30 хиляди долара разлика в кешванията. Сега не е като да съм някакъв бог на покера да ти дава акъл на тебе, пък ти не си чак толкова, ти си по-добър като играч, като практика, но като резултати просто не си по-добър, но това е временно. Утре може да се завъртят нещата и на всичко да поведеш. Те, че тези неща са много относителни и е хубаво да се изговорят в началото просто. Аз съм за това. Ето, ние виждаш, ако щеш в този покеркаст, ние почти никога не обсъждаме, да ни кажа никога, ние не обсъждаме играта на хората. Просто защото... Ние не обсъждаме и хората. Да, защото тая игра, тя е много такава, нали... Супер комплексна. Абсолютно. И има и късмет в нея, има много неща и няма как да кажеш, той е слаб или той пък е супер силен, то много е субективно това нещо в покера. Ето може да дадеш пример от преди няколко дена. Тази ръка по-рано, която разказа на бутона, дето имаш два попа и такова, като я разказа в казиното, какво стана? Някой веднага ти каза, що не влезе Оуен, що не направи това, ти като влезеш Оуен, той със 8 ще фолдне. Ти му викаш, ама аз не искам да фолдва. Аз искам да взема валюта от ръката. Аз искам да ми влезе Оуен да го платя и да ми издържи. Да, точно. Аз искам да взема валюта. Както виждаш, веднага, защото това е според мен уникалното на покера, на тази игра. Че ситуациите са еднакви, но мненията по как трябва да се случват ситуациите са тотално различни. И те варират от фолдни до go all-in. Да, и то... Разликата е гигантска. И то е интересното че, примерно, аз вчера играя на една маса и аз смазвам човек. И едно момче ми казва, чужденец, ти вика, играеш много добре, към мерси. Но, може някой път някаква ситуация... И твоята майка също. Да, но някаква, примерно, друга маса и може да съм взел някакво супер грешно решение, в някакъв момент и да ме видят и някой си каже, това играе зле. Разбираш, много е такава, относително. Ние си говорим някакви неща, но от реална гледна точка никой не играе A-game 100% от времето. Ти ако играеш, според мен 20-30% от времето A-game, това е горе-долу окей. Да играеш A- или B+, през 50% от времето и през останалото време си тези ситуации. Дет си кома, дет си играл добре, влизаш с два попа, там също 108 идва, сона рива. Аз мисля, че на този... чипуе, ти вече не виждаш нищо, оставаш като Джон Сина и някакви такива неща и си you can't see me, аз съм тук, но реално няма. Сега има ги тези моменти. Аз на този турнир наистина вярвам, че играх играта си 2 дена, но сега тия хиро фолдове, които направих, знаеш ли дали са... Не знаеш. Не знаеш това е в моята глава. Ама то е нормално да е така. Така че... Ние играем игра, в която има concealed information, т.е. има неща, които не скрити са, не можеш да ги разбереш.
То не е такъв книга, игра да прелистиш и да видиш тук сега какво ще стане, там какво ще стане. И то има и едно друго нещо, нали, за живия покер. Аз примерно искам да ме стейкват на живо. Окей, обаче аз ще успявам ли да правя достатъчна бройка турнири? Нали, то за това, защото то е на живо, нали, примерно... Това е проблема пък на живо. Да, повечето казват, че е по-лека игра. Всички смарт покер турове. Да. То дори в момента с нашия график, да кажем, има 8 смарт покер тура на това. Да. На тях има по 5 турнира. Так, това са 40 турнира на година. Не са много. 40 турнира? Не са много, да. Ти общо дори като ръце си изиграл колко? 7-8 хиляди ръце. Не са много, Това нищо не е. Тоест ти трябва, тъй като не са много, ти трябва много изчистено и самокритично да се анализират всичките ти големи ръце, нали, които станат в тези турнири. Да. И сега тя просто вариацията е огромна. Ти си изиграл доста малко турнири, а пък на живо маркъпа се трупа с скоростта на светлината. Да. Мисля, ти виждаш, тук като направиш един турнир, като не кешнеш на нито един турнир и 5 евра са заминали. Абсолютно. Отиваш на следващия турнир с 5 евра задна ножица, печелиш мистери баунтито и то първо място е 5000 евро. Така е. И не вземаш нищо. Да. И съответно, но пак цялото нещо се свежда до това стейкъра колко вярва в теб. Да, дали вярва, че играеш добре. Ти колко ментално се справяш с загубите, да. Защото на печалбите всички деянят, всички лесно опитни, неопитни, средно ниво, който лапа батко ви показа. Ама после на загубите има, брат, то не ми върви, то гледай какво става, ма ти играеш ли добре? Как, аз съм бог на тая игра. Направо, те хора, аз сядам и те са е така. Стига човек. Да. Еми, така е. Колко па да си добър? Надигравам 80%. Да, аз ден-две не съм те виждал, брат. Да, така че такава е играта, да. Просто сложна е материята и с стейкинга е сложна. Ще видим как ще се получат нещата при мен. Еми да, смисъл ти можеш, значи едно от по-модерните неща, които съм виждал хората да изповядват е частичен стейкинг, нали? Да продавам просто някакви проценти. Да продаваш проценти, да. Защото това, нали, примерно, ти можеш да продаваш и по повече проценти. Можеш да продаваш по 50, по 70%. Просто това пак се свежда до ментални неща. Сега, примерно, може би бих продал, ако играя High Roller, бих продал 50%. Ето да, минаваш, има немалко хора, които можеш да питаш дори на самия турнир. Да. Другото е, вече когато имаш, нали, по-нормален, стабилен банкрол, е да си разменяш проценти. Да, просто да кажем, ти както казваш, играеш по-добре от 90% от филда, отиваш при останалите 10%, които ти считаш за по-добри играчи от теб. И им разменяш проценти. А другото най-сейфти, което по принцип аз практикувам от време на време, не винаги, е когато останете два пъти на парите, т.е. да кажем парите са, както сега днеска бяха 13 човека, на 26 човека, гледаш колко стак имаш, отиваш, проверяваш другите хора, с които ти би си разменил проценти, гледаш ги с какви стакове са и си разменяш проценти с някой от тях. Или ги питаш. Нали? Искаш ли да кажем 10% иншуранс, 20% иншуранс, слапвате, обаче вече когато сте два пъти на парите. Т.е. където шанса поне един от вас да влезе в парите е по-голям. Защото това е едно от другите неща на тази система. Слапват си проценти в началото на турнира. А това е много гадно, особено за мултидей турнири. Ние сега с теб, ако си разменим по 10% от мейн евента, да кажем, и аз отпадна на първите 2 часа и въобще не презапиша повече турнира, а ти да кажем дипнеш турнира, сега на тебе ще е тъпо. Защото ти си ма носил на гръб цял турнир. Не бе, то сме се разбрали просто. Ама просто е куцо. Защото ти вече имаш едни 10%, с едно дете си загубил от турнира, а пък то е в началото на турнира. Според мен пак е до отношенията между хората. Пак е до отношенията. Ако се разберем, сега аз нямам никакъв проблем с теб. Ако се разберем в началото по 10% се разменяме, това е. Това са другите варианти на стейкинг, които също според мен не са за подценяване. Ако можеш да си размениш проценти, когато сте два пъти на парите, това за мен е най-голямото сейфти. Аз съм го правил 10 на пъти и работи супер добре. Примерно, ако стигна някъде напред, мога да си размина проценти с Даша, с Фери, с Мозъка, с някакви такива, които са добри. В случая с шорт стак, аз примерно на мен ми е по-изгодно, ако стигна от тази ситуация и съм с по-голям стак, аз мога да си разменя по равно проценти с хора, които са с по-малък стак от мен. Примерно имам един турнир в Монте, размених си така проценти с Боби Йосифов.
той имаше примерно да кажем 10-20 хиляди по-малко от мен. Сега там на 2-4 хиляди блайнда, 5 блайнда имал повече по-малко от мене. Но разменям си проценти с него. Тогава си размених проценти с него, нали, отделно, че е добър играч. От много време не беше печелил нищо. Нито беше правил финални маси, никъде не го бях виждал нищо да прави. Размених си проценти с него, на следващата ръка отпаднах Сой Поп на Сой Дама, мисля, че. Бях бъсто. Видях го той как влезе онен с 2 дами срещу 2 валета или нещо такова. Той се отвои, аз си тръгнах и на следващия ден като идах за първото място, взех си там 10%. Беше найс. Той вика, браво, хубав слаб. Викам, брат, да съм те виждал да лапаш много време, аз знам, че е въпрос на време. Не, защото ти горе-долу на турнирите, които играеш, айде сега на международни фестивали, нали, филда, малко или много е малко по-труден. Така. Като ходиш обаче на локалното ти ниво, ми сега там, каквото и да си говорим, аз мога много време да не играя покер или да не играя много турнири на година, но сега на локалното ниво нямам там, поне в топ 50% ще съм. Да. Затворения кръг не може да се развие. То е затворена система. Някой ще печели отгоре, но няма да стане по-добър на глобално ниво. Той ще стане добър за това локалното ниво. Да. Трябва да е отворен кръг, за да можеш да се развиваш. Трябва да се обучаваш, да имаш по-широк спектър от хора, с които обсъждаш, да имаш по-широка визия, нали, на целите неща. Аз това, което го казах за покер обществото, нали, като си говориш с някакви хора, това също е полезно. Нали, обсъждаш някакви ръце. Отделно, колкото повече ходиш, нали, на турнири, ти добиваш опит, ако щеш, нали, сам си развиваш играта по някакъв начин. Да, но ти ако си open-minded, те нещата не се свеждат само до покер. Ти като си говориш с някакви хора, те можеш да ги считаш за по-слаби покер играчи от теб, но ти ако те може да са по-добре, да се справят по-добре в живота от теб. Така е. Ти можеш да научиш други неща, които да са ти полезни. Да. Когато си open-minded, винаги ти от всеки човек можеш да научиш нещо, общо взето. Да, съгласен съм. Най-големите тапанари можеш да научиш нещо. Най-малкото, лошия пример също е учител. С най-големия глупак, като си говориш, може да разбереш, че примерно така не е хубаво да правиш. Не е малък урок, пак е полезно. Ето, примерно, някой може да е по-добър в самия покер, но да има, нали, лоша дисциплина, както аз съм имал. И примерно от другия, нали, твоя приятел, покер приятел, може да е примерно по-слаб от тебе на покер, но пък да има чудесна дисциплина. И ти ако вземеш това от него, е много готино. Ти реално говориш за мен в момента. Не говоря за тебе. Казвам съм ти, че няма представа какво тази се Да. И това е искрено, не Е, много мило. Ако искаш да направим някакъв двубой хедзъп. Да. Между другото няма човек, който да е играл хедзъп с мен, да не му е бил. Аз като цяло, имам голям проблем аз не знам дали си забелязвам, аз повече турнири не ги печеля. Хедзъп sit and go. Иначе имам хедзъп и стигам до хедзъп. Не кеш. Sit and go. Супер. Нямам търпение. Журу, това съм го играл в един период, хедзъп sit and go. Грайндех така в един период. Аз съм играл с Тенгол. Аз съм ти разправил. Мисля, че в един от предните епизоди разправях. Аз началото, като почнах да играя покер, играх едни лимит си Тенгол, където първо място беше 5 цента, второ 3 и трето 2. $20 съм изкарал от тези за 8 месеца. Супер. Началото. Защото това ми е и плюс и минус. Аз просто много се вманячавам. Ако на някаква тема успя да се вманяча и съм маняк. В смисъл, отделям по много часове, много се занимавам и някакви такива неща и в следващия момент нещо като ми писне и може да съм го правил всеки ден по цял ден и след това въобще да не го правя. Да. За стейкинга нещо да добавиш или да ми даваме нататък? Мисля, че доста изговорихме за стейкинга. Не се сещам за ние доста от основните неща. Може би ще добавим нещо и някой друг брой. Да. Питайте, ако искате. Ето, примерно момчето, което ни беше задало темата, ако счита, че има още неща, които можем да обсъдим, просто да ни каже, ще ги обсъдим. Ние сме много отворени към обратна връзка с хората, които гледат подкаста и бихме искали да обсъдим теми, които за вас биха били интересни или считате, че нашето мнение би допринесло за дискусия по темата. Да. Сега имаме още две темички, които сме си отбелязали. Едната е рид на живо срещу GTO. Да. И след това имаме една по-странична, по-забавна такава игри на волята. Да. За какво да си говорим сега?
Ами за GTO-то е интересно за мен, там според мен ти можеш повече, защото аз съм забелязал, че твоята игра доста повече се свежда до това да ридваш хората, ти интересно си говориш с тях реално. Мислиш ли? Аз съм повече комик релифа на масата. Какво си говоря? Какво си забелязал, че си говоря? Не знам. Ами, виждам, че от време на време така си ги провокираш по някакви теми, защото ти реално имаш и по-такава дикция. Ти начина по който говориш е по-ангажиращ. Ти стартърите ти на разговорите не са такива хората да могат един вид да пропуснат какво си казвал, ами са такива ангажиращи. В смисъл, те трябва да се включват в разговора, нали, защото е нещо по-провокиращо. Да. Поне с такова впечатление съм останал аз. Аз повече казвам някакви смешки, нали, хората се смеят и приключваме, нали, темата. Възможно е сега, аз да ти кажа, сега нямам точен спомен всеки път как си говоря с хората, може би ти си забелязал страни повече. Аз покер може да не играя много добре, но съм по-наблюдателен. Да. Аз ще кажа така. Значи аз затова казвам, че играя по-добре на живо. Просто защото има някакви ситуации. Нали? Аз сега GTO така не знам всичко за GTO, но гледам да уча някакви неща. Примерно с 25 Big Blind, ако прави с 15, с 10, нали, ситуации, рейнджове. Обаче мен идеята ми е друга. Има ситуации, при които на живо, примерно, GTO-то ти казва едно, че трябва да направиш. Обаче аз виждам човекът, примерно, че е супер силен и GTO-то ми казва тук го трибетни или му плати Оуен или го вкарай Оуен. Аз знам човек, смисъл, виждам го, нали, рида ми казват, аз тук съм бит. Обаче GTO-то ми казва, нали, влез Оуен. С Сой 5 си учат ли? Примерно, влизам Оуен и виждам аз Сой поп. Нали, смисъл... И пада поп нещо. И аз предпочитам на живо... GTO-то ти казва, опа! Значи за мен хубаво е да го знаеш GTO-то, хубаво е да знаеш, нали, рейнчове, ситуации, с какво да влезеш. Обаче за мен на живо много повече играта е ориентирана наистина да гледаш какво хората правят конкретно на масата. Ама всяко едно нещо, както аз бях сега тия 2 дена, всяко едно действие, как говорят ако щеш, в какво настроение са. Ма всякакви неща човек може да видиш, нали? Той цялостното и временното им настроение. Временното им настроение, да. Ти просто някой път виждаш на някой как му пада гарда човек. Нали? И може да няма конкретна причина, може просто в един момент да се измори. Аз съм виждал хора, нали, идва някаква почивка, това е окей преди почивка. Идва си почивката и той вече един изглежда супер заспал, такъв, не знам. Нещо може да е... идва Сойпов му кажеш, дигни гарда, че ми е неудобно така да те изплюща. Нещо може да е ял, защото понякога яденето, нали, то хем ти трябва ядене, хем някой път като ядеш, ти се приспива, знаеш как е. Имам няколко такива яденца, знам как е. Така че има всякакви такива неща и за мен специално на живо много повече трябва да е към рит ориентирана играта. Да, на книга е едно, за мен, да, онлайн много повече GTO. Със сигурност виждам, нали, онлайн е много по-роботска играта, факт, нали, аз виждам, нали, в... Там ридове. Главно свързани с тайминга. Да, с тайминга, да, но отделно онлайн в момента аз гледам разни финални маси на серии, на такова. ICM човек, това е в момента, не знам дали седиш, но просто фолдовете, които се правят на финални масове, когато има големи мъни джъмпове, са брутални човек. Брутални. Вчера си говорих и с Миро Ризов за това нещо. Фолдват се някакви асой попове. Нали, в смисъл валета. Ето после като го пуснеш на програмката, го виждаш. Да. Как заради ICM трябва да играеш с просто идеята е, нали, идеята е да играеш там специално онлайн. Идеята е да играеш максимално без олуини, нали, да печелиш пари основно от кражби. И така, да не се вкараш в ситуации, в които си рискуваш турнирния живот, нали, за да можеш да правиш тези мъни джъмпове. Особено ако има някакви по-къси от тебе. Да. Това е, нали, онлайн. Това е тенденцията онлайн, която виждам. Толкова се замислиш и на живо е така, само че на живо турнирите не се стигат до чак такива ситуации. Които хората да имат 1 блин, 2 блинда, 3 блинда, 5 блинда. Точно. Защото защото там поне тези филмчета, нали, при нас гледам доста пац и някакви други такива прота, те просто остават 5-6 прота накрая. И те всички играят оптимално или близо до оптималното. Смисъл, някои от тях правят грешки, но на живо тези неща не се случват. Някой стане с... Има хора, където стават с по 20 блинда в началото на турнира или с 50 блинда в началото на турнира и са кома. Примерно на нашия турнир са. Почва на 100-100 с 100 антем. Ти почваш 60 000. Става някаква засечка в началото, губиш 30 000 чипа. Ти имаш 300 блинда, ма ти вече си кома.
Ти си такъв, то няма какво стане. Аз стара, как бях спечел, щях да имам 100 000 брат и 500 000 имаш, то няма значение, бе, човек. Кое не е ясно? Не, абсолютно е така. 5000 блина за какво Да. Но и онлайн също има наистина постоянно добри играчи, които аз човек сега в момента гледам в Старца, финални маси, нали ти казвам? Да. Има един с ник Лена, какво беше? Да. Супер добър. Този човек... Лена 900 или 9000. Да, другия е C.Darwin, сигурно го знаеш. И то е супер добър. Тези хора... Но това са хора, които са на върха на Те са на върха на онлайн покер. Да. Абсолютно. Те са говорим за топ 1%. Те са топ 1%. Значи тези хора може да ги видиш, ама буквално през 2-3 дена те играят финални маси на най-големите турнири онлайн. Те ще продължават да играят. И ще продължават, да. И просто, нали... Говорим за най-добрите онлайн покер играчи в света за последните, не знам си там колко години. Да. Това са хора, които те са доказали като лонгитивици, ако щеш, нали дори. Те не са такива, дет направя една финална маса и после на маханите 3 месеца, после се върне, наберат го 3 сесии и той вика, ама не ми върви. Да. Това са хора, които изкарват милиони и на daily basis играят без покер. Да, факт. Така, че... Повечето големи турнири, които отвориш, там Лена, Пац, Дарвин, Коко Джамбо, Алекс Кулев и всякакви такива, постоянно ги виждаш на финални маси. Няма какво да се каже, нали? Нормално. Професионалисти тотално. Това са най-добрите играчи. Да, буквално в света. Факт. Така за онлайн покера, но да се върнем, нали, за на живото. Това е моето мнение. На живото е повече рейт ориентирано. Поне аз така играя и така искам да играя. Да, нали, уча си GTO-то, искам да знам GTO-то, но не ми е това определящото. Просто. Аз дори ако се сещаш преди време, дет ти бях казал, че като почнеш да дигаш входовете, филдовете стават по-тежки. Аз реално това имах предвид. Че когато играеш 50-ки, 100-ки, 200, онлайн? Онлайн, те могат да са, нали, по-масивни. Но като почнеш да играеш турнири с по 500 вход, с по 1000 вход, има естествено, защото те, примерно в Старс, нали, има сателити, в GG има сателити. И, нали, има и хора, които са не толкова добри. Да. Но като дипнеш турнира, 80% от филда или снимат в момента, или правят обучително видео в момента, или има нещо друго там, или са някакви, на който и да отвориш в Shark, виждаш как имат 5 милиона печалби, 6 милиона печалби, 10 милиона печалби. Всичките са някакви такива. Защото това имам предвид аз, че филда става по-тежък. Факт. Не, че някой не може да спечели. Всеки може да спечели. Но просто ще е победил доста силни играчи, за да го направи. Да, така е. И общо взето така. За наживото, това имам предвид. Като видиш някакъв защитчичка, който не е играл ръка от 30 ръце и GTO-то ти казва, нали... И сега карате пувка и се фърля пувка и накрая застане мирно и рейс. Да. Брат. GTO-то ти казва кол, аз съм фолд, сори. И ти си гледаш там асой, и си викаш, мамицата му гадна. Да. И така. Да, бе. Има ги тези моменти на живо, определено сега то е подобно. Сега ние играем в крайна сметка турнир с 500 вход е мейн евента. Хайролър е с 1500. И като почнеш да играеш турнир с 5000, с 10 000 вход, пак ще има от тези за да играят. Ма нормално. Така. Като дигаш нивата, идват други хора, които или са оцелели на ниските нива, или просто много са се развили играта, или са някакви богаташи. Ти искаш да играеш с богаташите, другите не ти трябват много. Нали, това е въпрос на его и на колко искаш да биеш добрите. Ето заради това, примерно Алекс Кулев, като си спечели брейслет и такова, момчето вика, победих другите добри на това, на тези нива. Защото той в финалната му маса има един с 2 брейслета, един с 3 брейслета, един с печелил APT, WPT и брейслет и някакви е такива. Тея като ги изпънеш, верно си много добър. Да, абсолютно. Действа ти на самочувствието. Хем, нали, парите се тая. Ама като изпънеш една такава финална, на друго е да си финална маса, 2 жени, дето са за кеф там, някакъв дядо, дето през ръка има асаци и побове и всяка ръка му се набиват им и си лапа. И после 6 часа, като не му идват карти, си вика, бата, какво става с този покер, брат? Аз супер добре играя 3 дена, сега нещо, не ми се получава нищо. Супер.
Да. И между другото и на мен като ми идват, аз съм бетон. Да. Вчера имах една ръка с попове, отварям 2 кола, 10-10-9, чек, аз си бетвам една трета, кол, търн 4, чек, залагам една трета, кол, на ривър 2, чек, и аз съм чек, този човека влиза all-in, първия се фолдва, викам здравей, десетка ли имаш или 2 деветки? Фолдвам му поканам 2 попа, той ми вика 2 деветки, това 2 деветки. Да. Викам брат, че ме обидиш. Стига бе, човек, мислех, че ме блофираш. Да. Какви са тия хора? Такива работи за GTO-то и за Life Read, ти ако искаш нещо друго да... Life Read според мен е много полезен, но е много специфично. Тоест, нещо, което си своето мнение, защото аз казах повече какво мисля. Според мен Life Read би могъл да е скил, но Life Read има доста хора, които... сега говорим за по-deep, Life Read. Да, говоря за... Да. За по-обикновения, може би всеки човек може да си развие някакво умение. В смисъл, ти най-вероятно си забелязал един от плюсовете на покера е, че ти като постоянно играеш с хора, които се опитват да те изложат по един или друг начин, ти после в обикновения живот тези хора, деца мислят за много умни и правят някакви елементарни схемички, такива на бейсик ниво, ти ги забелязваш от 100 км. Ние това сме го обсъждали даже в първия брой, мисля, че така че за някакво такова ниво имам предвид, най-вероятно всеки може да го развие. Но като цяло си мисля, че за Life Read по-скоро може да се наложи да ти е повече като талант. Защото ти да разчиташ на Life Read като цяло е по-трудно да се научи, според мене. Докато да научиш математиката на покера, да научиш GTO-то. Тя математиката ти има на книга, човек. Смисъл, ти може да си математиката в покера си е една от най-добрите книги. Нали? И ти тези неща да успееш да ги схванеш и имплементираш и да ги разпознаваш е доста по-лесно, като то е трудно, но имам предвид е доста по-лесно от това да успееш да си изградиш отлично умение за read над ситуациите и да разчиташ само на read, имам предвид. В смисъл, ти според мен е по-логично да си развиеш математиката и след това да ползваш и read като допълнително надграждане над това, отколкото да разчиташ на read и на математиката реално да ти е малко тяка да ти е като надграждане. Защото ти, според мен, ако разбереш стаковете как функционират, сайзовете как функционират, ще ти е много по-полезно да биеш всички под средното ниво на покера. Докато вече за ридове и такива неща, те може би ще ти помогнат за по-високото ниво. Защото ти тези елементарните ридове, сега това да ти казвам аз, чичото ни играе, фолдва, пувка, цъка си на телефона, после остава всичко, застава мирен и рейзва и сега той може да е видял 10-9 сютът и да се радва, че просто му е дошло нещо координирано, но мисля, малко повече ти играят с обърнати карти. След предаването ще кажа едно нещо, което правим, а няма го споделям тук. Защото човек не искам да го знае това. И аз вече добре, че последните години хората, където не искат нещо да казвам, ми казват това не е за по телевизията, не го казвам. Че иначе много ми е трудно, човек. Това ми е такъв негативен скил. Много съм добър да отговарям на въпроси, особено като знам отговора и много ме затрудняват хора, които питат ме нещо, аз знам отговора, обаче се сещам, проверявам дали това трябваше да го казвам по телевизията или не. Не мога да коментирам тази ситуация. Съжалявам, защото пък се опитвам и да не лъжа. Но да, доста е игра на волята това. И като стана темата... Кажи сега за игри на волята. Аз никога не съм го гледал това предаване преди, но се познавам с Марто Елвиса и го гледам изцяло заради него сега този сезон. Не съм гледал всичките епизоди, нямах възможност, но гледал съм повече от половината и в началото мислих, че не е много коректно. Сега, то е заснето
То се вижда, че е така като телевизионно предаване, като ТВ сериал. сериал. Монтирано вече. Там вече е монтирано. Това се знае по видео, че няма на живо. Да. Тези, които продуцентите не си го знаят. Да. И си мислих, нали, доколко е нагласено, нали, като... Аз разбирам идеята от продуцентска гледна точка, че естествено ти искаш да гледаш нещо интересно. Да. Сега да гледаш някакъв как се е изпънал или лежи по цял ден на плажа, това няма какво гледам. Да. И от тази гледна точка се чудих доколко ни ядат наистина. Защото сега виждам ги, хората са тренирани, но аз ако не ям, ако пропусна някое ядене, доста се изнервям след това. А представям си някакви хора, които тренират, те ако не ядат една седмица, ядат джанки, трева и някаква раци се опитват да си фанат и някакви други работи, те как изглеждат така, както изглеждат? Аз това не мога просто да схвана. Тя някой 2 седмици не бил ял, 3 седмици не бил ял, той е нацепен на животно, изглежда страхотно, на жените косата им дори нещо не става, те уж спът там на някакви нависи и някакви неща, тези неща не можех да ги схвана генерално. Сега ще ти кажа, нека да кажа само аз, че не гледам Игри на волята, аз съм огромен фен на американския Survivor. Огромен. И на българския до някъде, но както и да ще започна с това, че съм огромен фен на американския Survivor. Те доколко си приличат двете предавания? Човек, сега ще ти кажа най-основната разлика. Американския Survivor е 95% стратегическо шоу. Да, там има физически игри, но там, най-просто ти го обяснявам, една баба на 70 години, която нищо не може физически, може да спечели шоуто, ако играе добре стратегически, прави алианси. И има хора, които без нито една спечелена физическа игра печелят шоуто. Просто защото надиграват стратегически останалите. Защото аз си мисля, че на Игри на волята аз както го разглеждам предаването, ти ако можеш да спечелиш 1-1 битките, тези деца капитански за изгонване и такива неща, те нищо не могат да ти направят. Те могат да те номинират, но ти ако печелиш битките, ти можеш да си прибираш грошове, нали, ти можеш да си вземаш и предимства, но те елиминационните печелиш грошове. И ти ме номинираш мен, аз отивам с някакви други льоловци, пръскам ги от бой, вземам си грошовете и се връщам. Пак ти казвам, аз не гледам Игри на волята, горе-долу знам за какво става въпрос, но Survivor е основно стратегическо шоу, където отиваш, правиш коалиции. На български му казват коалиции, там им казват алианс, то пак алианс и в българския има. И общо взето ти, ако имаш добър алианс и играеш стратегически добре, ти продължаваш постоянно в играта, независимо дали печелиш физически игри. Ти само имаш игри за имунитет. Имунитетът ти дава правото да не... племето ти, някой не могат да гласуват срещу тебе. Не, по-скоро е... в началото са на 2 племена разделени. Има племенен имунитет. Просто следващия изгонен не е от твоето племе. Другото племе отива на племенен съвет, където с гласове от хората един бива изгонен. Но няма такава физическа игра, където някой да може да се спаси. Няма такова нещо. Чак когато има обединение на двете племена, тогава има индивидуален имунитет. Примерно остава 12 човека, обединение вече в едно племе. Има индивидуален имунитет, игра, и там ако спечелиш, не може да бъдеш изгонен. Но всеки един от останалите може да бъде изгонен. Но имаш ли алианс, така наречения? Примерно, вие сте 12 останали. Ако имаш алианс от 7, вие просто един по един гоните останете. Няма какво да направят. Не знам дали ме разбираш. Разбирам, защото тук има една огромна разлика. Значи, тъй като не си го гледал, просто ще го обясня както аз съм го разбрал, но то мисля, че е така. Значи, в началото те започват 3 племена. В случая на този сезон, защото аз предния сезон не съм ги гледал, са гладиатори, които са само мъже, амазонки, които са само жени, и старейшини, в които са явно хора, които са... Значи амазонките и гладиаторите, това, което според мен беше интересното, е, че бяха, освен че са в 2 племена, има трето на старейшините, в които бяха такива като известни личности все едно. Бяха вкарани там или някакви случайни един вид, да знам, които не са в другите 2 племена. Или не са минали кастинг, или не мога да разбера, но някакъв нещо е станало и те са в отделно племе. Като от амазонките и гладиаторите, те имат половинки.
Тоест гаджета, бащи, майки, брат и сестра, братя, някакви такива неща, които са в четвърто племе, което е на изгубените. И нали, той има 3 територии в предаването. Едното е резиденцията, където общо е пълен лукс. Да. Можеш безплатно, колкото искаш храна, легла, спане, басейни, къпане, всичко е там. Второто е стопанството, което е имаш храна за седмицата, която е хляб, боб, леща, ориса и такива неща, които трябва да си изготвиш. И имаш легла в една обща такава стая или в 2 стаи, там нещо е такова. Но сутрин ставаш и почваш да бачкаш там някакви дейности там. Да. Нещо, копаш някаква градинка, правиш някакви неща. И третата зона е реката, на която си на една река е пълно с паяци, жаби, не знам си какви неща и си на открито. Хората си направиха навес там по едно време, защото то вали дъжд в някакъв момент и като ти напълни чувала с вода и ти става забавно. А за изгубените седят на плажа, ама не на пясък, а на камъни. И те живеят на камъните и пак нямат абсолютно нищо като храна. Така. И какво си ловиш един вид? И ти там се чудиш дали това е реалност, така ли? Да. Ами, виж сега, давам ти пак примера с Survivor. Най-добрият показател, по който можеш да разбереш, че Survivor е реален, обикновено е, когато един човек влезе в Survivor, той излиза примерно 10-15 кг отслабнал. Аз му гледах на Елвиса, той каза, че е отслабнал 10 кг, 13 кг. Значи наистина ги държат гладно. Ами това е скандално. Ама аз ще кажа защо мисля, че е скандално. Защото те сега гледай, влизат гладиатори, мъже напомпани, спортисти, машини, всякакви такива, маняци. Жените и те са спортистки. Влизат и са яко маняци сред тях. Тази Оряшкова е по самбо. Олимпийска шампионка или европейска ли е, каква е. Нали, очевидно жената е машина. Едната друга ситнилска и тя е машина. Другата е световна шампионка по някакъв спорт, дет не го знам. И някакви такива, и ти ги виждаш, те са в физическа отлична форма. Да. И сега влиза, нали, прямо Елвиса. Елвиса изглеждаше в топ форма. Смисъл нали, на физика и на такова. Само, че Елвис има и доста силна социална игра. Да. И сега той, нали, то се получава пак много яко за някои да го подценят, че нали, няма да, нали, физически един вид няма да ти е проблем. Да. Ама той, ако и физически ти е проблем, и след това се и наговори с правилните хора, и то се получава много кофти за теб, защото ти може си физически много подготвен, ама като си тъп като гадулка, то нищо не става. Защото те ти казват някакви неща, ние тук да не си гласуваме, ти казва, брат, какво ми обясняваш на мене, бе, палячо? Аз тебе, нали, те виждам на арената, ти не можеш да се движиш такова. Чая, брат. Нали, след това гласуваме, бе, глупак. Да. Хори тогава, като си всеки път, хори ти на състезанията, да видя колко време ще издържиш. Да. И като включиш към това на яденето, ти като отидеш на реката и не ядеш една седмица и после отидеш на териториална битка, то не отива цял ден, лежи на басейна, правят си упражнения, ядат като изоглавени и той пристига, хем се е наял, хем по принцип е по-голяма машина от тебе и той хем пристига и... Разбирам те какво имаш предвид, но какво ти кажа, Survivor са така по-изравнени, няма точно това. Не, че не е имало такава, примерно едните да са на по-добър остров, другите на по-лош, но по принцип повечето гласуват... Казваш, че баба може да спечели. Аз лично мисля, че на игри на волята, особено така като го гледам, за мен жена може да спечели, ако нагласят някакси игрите да съпадат по женски тип игри. Примерно нещо, на което жена би била равностойна. Нещо, нали, с пъзел, с такова, с координация, с баланс, с нещо, на което тя да има равностоен шанс на друг подготвен, нали, мъж. Защото е на бягане, на плуване, на някакви такива неща, то няма как да стане. В реалити шоутата, включително и Survivor, винаги го има това съмнение сред зрителите, което е нормално. Дали продуцентите не си харесват някой повече и му дават удобни игри за него. Защото и в Survivor има така наречените женски игри, които обикновено са някакви за баланс, примерно висят на... Или примерно... Не. Да, застават на едно така и трябва да седиш. И примерно краката са им на един такъв малък кол. Точно така, да. И този малък кол, логически, нали, краката на стъпалата на жената са по-малки.
И това се казва... И тя и по-малки килограми най-вероятно. И на нея е по-лесно да издържи повече. Човека като е нацепен отгоре и едни 80 кг мускули, 100 и винаги когато има някаква индивидуална игра, нали, където накрая примерно са останали 5-6 човека и дадат една такава игра и разбира се, когато ти идва, ама то тук е направено, нали, жена да спечели тази. Да. Или пък ако е силова, пък може да кажеш, ма това е направено, тук може да спечели. Така че да, продуцентите според мен могат да влияят, ако искат, с игрите, които слагат. Могат. И според мен другото, което правилно не ми е странно, има игри, които са да намериш нещо. Да. Ключ, въже, топка, де да знам. Нещо, което примерно е заровено в пясъка, скрито е някъде. И ми сега... ние като покер играчи, може би просто сме по-такива като мнение и като мислене, ама какъв е проблема, като ти кажа, намериш 6 ключа в този апартамент, те да са 5. Да, никакъв. Има 5, те са 6 червени и 6 сини, аз ще търся червените и търси сините и да са 5. И то е за време, и който първи го намери и спираме. Ами хубаво като спираме, ама покажете къде бяха тези другите неща. Пак ти казвам, това винаги ще го има като съмнение. Няма как. Просто... съмнението може да се изкорени елементарно. Ако покажеш всичко. Да. Казваме, ето ми так, търси ключове и аз търся ключове, почваме да търсиме, кой аз си намирам моите, те казват стоп, аз трябва да намери ключовете и ти казват, ето ми так, тук беше този ключ, там беше като на escape стая, разбираш ли? Като не можеш да го направиш за времето, за което е, те после ти показват как се решава, че имало решение, нали? А не да ти казват, не ти върви, той мина преди тебе. Друго, което е много голяма разлика съществената разлика също, освен това, което ти казвам, че баба може да го спечели, самите хора, които вкарват. Тук вкарват основно, като гледам, спортисти, подготвени. Аз забелязвам, че има нещо като шаблон, който те трябва да изградят високи, ниски жени, рандом жени, еди си какви жени, направени, ненаправени, възрастни, млади, всякакви да има. Survivor буквално вкарват всякакви хора от всякакви сфери. Нали? Примерно, ще има един спортист, ще има един лекар, ще има един адвокат, ще има един шивач, ще има един обущар, ще има един... Разбираш, всякакви човек, всякакви сфери. Просто, сега, софтуерен инженер, гледам го едното момче. Бате, той или не излиза там, то дори фитнеса на него му е малко. Аз бих казал, че той не излиза тази, как се казва това по-маниашкото, дето е на фитнеса. Кросфита. Той според мен кросфита му е, както аз примерно ям сутрин, той примерно на кросфит ходи сутрин или тича там 5 км и се връща или нещо е такова. Сега момчето в топ форма. Сега то... Ако искаш, ще отидем в моята фирма да ти покажа софтуерни инженери. Сега има няколко, които са така в по-добра форма, но сега има и като мене. Което горе-долу е нормално. Човек е софтуерен инженер, той не е спортист. Да. Survivor вкарват обикновено, може да видиш и по-възрастни хора, може да видиш лошо физическо, с лоша физика в този момент. Не видях такива. Това ти казвам, че в смисъл в най-лошия случай тя лошата физика се свежда до не толкова добра, на тея къде са в супер добра. Survivor може да видиш всякакви хора, човек. Включително някакви по 120 кг, които... Тоест като мене. Бам! 120 кг. Но там идеята е, пак ти казвам, там е 95% стратегия. 95% стратегия, правене на алианси и подобно на покера, блъфове, правиш, аз правя алианс с тебе, казвам ти Симо, ние ще играем с тебе до края на играта. Няма да ще се пазим. Няма да се гласуваме никога. Отиваме на племенен съвет, ти гласуваш аз гласувам против тебе. Това се прави... Ще да се размея. Това се казва blindside, му казват. Това е понятието в Survivor. И това е всъщност, и между другото, и там е друго. Там също има още едно много готино нещо. Там уважават точно тези ходове. Тук, ако влезе някой така и играе такава злодейска игра, те го изкарват, и хората казват, ама как може такова? А в американския Survivor някой като те излъже. Примерно, ако ти ме blindsidнеш, т.е. изгониш ме първо си ми казал, так ще играем до края. След това. Ти ме гониш, лъжеш ме. И накрая журито, там няма игра за края, там журито определя, там също другото уникално Survivor е, всички, които отпаднат, стават част от журито. И слушай се, и накрая журито определя победителя. Няма зрители, няма нищо. И така. И там най-уникалното в регламент, затова Survivor е, защото аз съм супер фен, е най-гениалното шоу, което е създавано. Ти хем трябва да гониш хора,
хем те накрая гласуват за тебе. Разбираш колко интересно е. Ама те гледат ли вече цялото предаване? Не, те просто са били на острова. И те присъстват на всеки племенен съвет. След като са изгонени. Продължават да се седят демек там. Да, но идват само на племенните съвети. Да. И какво правят в Америка? Накрая, като се гласува за победител. Защото той има и български сървайвър, не със същия регламент, но то тук в началото гласуваха по морал. Нали, примерно, те казват, ама ти ме изгони, няма да гласувам за тебе. Обаче в Америка какво правят? Ти ме блайндсайдваш, нали, правиш такъв, излъгваш, казваш ми так, ще играя с тебе. Обаче на съвета ме гониш. И аз знаеш какво правя? В Америка какво правят? Аз идвам и ти казвам, стискам ти ръката и ти казвам супер ход. Аз накрая. Това въобще не го очаквам. Да. Ти имаш моя глас накрая за победител. Това е. Там са така. Там толкова е развита играта. Това в България по-не би имало успех, да. И затова хората обичат някой като ти направи нещо, ти да го пръснеш след това. Значи аз затова препоръчвам на всички покер играчи, включително на тебе. Значи гледайте 19 и 20 сезон на американския Survivor, в момента са на 45-ти, но 19 и 20 са едни от най-класическите сезони, които виждаш точно геймплей. Нали, алианси, лъжи брутални. Те там хората влизат, примерно някой е с професия на адвокат, той лъже, че е примерно доктор, всякакви такива неща има, нали? Там примерно лъжат за всичко, бе, човек. Брутално, това е нечовешка игра, нали? И защо го препоръчвам на всички покер играчи? Защото е много подобна на покер. А защо лъжат? Каква е идеята на това? Лъжат, бенефитват ли нещо от това? Ами, примерно, ако някой адвокат, примерно някой може да си помисли, ама той много добре манипулира. Да, и той лъже, примерно, аз съм строителен работник. Имало играч, който влезе и казва, знаеш защо? Значи казва, тук сега преди един месец ужасен ураган, събори ми къщата, уби ми кучето. Да го съжаляват. Да го съжаляват, да. Такива неща. Това го виждаш и по покер мас. Да. Сега преди малко на Пацо му викат, моля да се брат, сега теглиш баунчето, гледай да не изтеглиш 2000 евро. И той вика, що е, трябват ми на мене тия 2000 евро. Да. Така че... са ми. Но Survivor е гениално шоу, аз просто съм супер фен и пак казвам, препоръчвам го на всеки покер играч. Аз си признавам, Игри на волята, интересно е направено, интересни са ми предаванията, но го гледам заради Марто. Аз в момента, в който Марто отпадне, по-бих загубил интерес. В зависимост колко напред, нали, стигне, сега може и да го догледам, но като цяло само така може би не бих го гледал. Но се признавам, че сега като участва и Марто, особено Марто играе много интересно и силно, прави яки неща, спечели такава елиминационна битка, спечели също такива ходове стратегически, дето... Да, ама неговите са коректни. В смисъл, те реално него го прецакаха. Защото то стана следното нещо, те в началото влизат, има един пичага Мастагарко в старейшин, който очевидно така е физически по-подготвен. И едно момиче Моника, което общо не беше подготвено. При което те тримата се разбират, че ще се пазят. Да. Правят алианс. Правят алианс. Но правят алианс без точно да уточнят какво се прави като сила в алианс. И съответно Марто и Мастагарков знаят какво да правят. Най-просто е не гласуваш против хората от алианса. Или, примерно сега да кажем, първо еди си кой гласува против теб, просто аз гласувам против него. Да, разбира се. И с другия човек, дето не е в алианса, и той гласува против него, просто да трупат повече гласове. Алианс Survivor, както и в Игри на волята със сигурност, значи вие гласувате като едно. Точно така. Да. И сега какво стана? Почва първи племенен съвет, нали, те го загубиха и трябва да номинират на код. И едната, дето не харесва Марти, гласува против него. Така. Идва ред на тая Моника, и тя гласува против Марти. В алианса следва човек. И той такъв се обръща. What the fuck? Да. Нали имахме алианс? И слушай сега, гонят го и той отива при тези изгубените, де живеят на камъните там на плажа. И цъка ръка, има състезание, Елвиса печели състезанието. Да. Ама то беше брутално състезание. Представя каос, някакви прашки се стреля, някакви въже, лудница. Наистина феноменална победа. И като спечелиш, се връщаш в племето, от което си. Като отидеш, един от племето директно го пращаш при това, на същия ден. Тоест, нали, това е много интересен момент, защото ти като прецакаш някой, той не отпада, той отива в изгубените. И оттам обаче, ако се върне, всеки, който дойде от изгубените, веднага праща един там. И ти без значение къде си бил или кой си. В смисъл, то е все едно като wildcard е малко.
Да, И разбирам. Марто се връща и тая лелята, къде го номинира в началото, директно я праща нали, там. Да. И обаче тази дето гласува против него, дето са в Алианс, е още там. Да. А тя на игрите е супер зле. Така. Мисъл, опитва се да се раздаде момичето, но не може. Мисъл, малко е като мен, има желание, ама няма възможност. Нали. И Марти вика, бе, аз нещо не мога да разбера. Ние нали сме Алианс? Да. А ти вика, що гласуваш против Да. мен? И тя вика, ама ние говорили ли сме да сме Алианс? Той, да, нали говорихме. Да. И тя, ма не сме говорили. Той вика, как не сме говорили? Бяхме тримата и се разбрахме да се пазим. Да. И тя вика, нещо там, че тя не го била разбрала така. И той вика, аз не съм виждал толкова тъпа жена скоро. Някакви такива неща. Да. И вика, ето сега ще ти кажа, ще гласувам против тебе. Защото вика, и тя му вика, ама нали сме Алианс? И той я гледа такъв и вика, ма ти наистина ли сега това ми го казваш? Някакъв къса. А тя наистина, то просто беше безумно, разбираш? Да. Безумно. Тя гласува против него и после... А не, точно така. Тя не гласува против Марто, а примерно оная жената гласува против Марто и идва реда на тая Моника и тя вместо да гласува срещу тая, гласува срещу някакъв дет, никой няма да гласува. Да, няма никакво значение, разбирам, да. И то реално това беше там. Той вика, ма ти защо не ме защити? Защо не гласуваш против нея? И така, Мастагарков, нали, съответно беше гласувал там против Лелята. Да. Но не му се получиха нещата на Марти, го бяха изгонени, ама сега се върна се, значи печели тази битка, дето е да се върне. Връща се, отива на териториална битка и печелят и там. И махат се и от ръката. Да. Но да, като цяло Игри на волята беше доста интересно, но си признавам, че защото познавам един от участниците и ми е интересно. Аз знам, че се и гледа се справя и добре, нали? Защото, примерно, сега ако беше отшил и беше някакъв лимон и го бяха пръснали нали, по всички параграфи, ще да ми е много тъпо и нямаше да го гледам повече. Но сега така има доста интрига и е супер интересно според мен. Знам, че се гледа много това предаване в България, но просто, нали, защото аз съм закърмен с Survivor и Игри на волята, нали, ще кажа малко тъпо нещо за феновете на Игри на волята, но Игри на волята е ефтина имитация на Survivor. Казвам честно, в смисъл. То може да не е ефтина имитация, ами да е по-скоро нагласено спрямо публиката. Как да кажа? Половината неща са взети от Survivor. Ма то ти копираш всякакви неща в живота. Да. Няма как само да измисляш нови уникални неща. И просто аз като супер фен на Survivor малко ме е яд, нали, на Игри на волята, че толкова се гледа. Това е все едно като да гледаш W. Да. Който общо взето са му приключили нещата в WWE и айде отива малко да кеше парички. Смятай. You think you know me. Да. Сик. Добре. Май ще казваме накрая с какво завършиме. Предстоят, както казахме, много фестивали. Да. То аз не знам как да е транзишъна. Играеме покер. Продължаваме. Транзишъна към какво? Транзишъна към финала на нашата серия. Просто казваме чао и това. 2 часа ли са? Да. Добре, да. Това беше момичета, момчета. Много ни беше приятно. Пишете ни, коментирайте, сериозно. Имаме и имейл. Да. Получили сме не един, не два. 0. Ето толкова сме успешни, нали? Не, то е ясно, че го правим за кеф и не очакваме, нали, да е някаква мега водица, но знаем, че някои от вас гледат, така че не се притеснявайте, напишете какво мислите по въпроса. И на живо спирайте ни, говорете ни, казвайте това така, това така, нали, искаме това да коментирате. Момчета, браво, много сте прости, ама много ме забавляват, продължавайте също. Примерно, да. Добре, какво? Ще се изключваме. Да, приключихме. За сега. Можеше като най-яснешка. Аз само исках да ви кажа,